34. Сигурни ли сте, че беше умно да водите тези хора? Попита Рената, като сочеше мъжете, които сега бяха вързани на предната палуба. Пътуваха към мястото на срещата с пълна скорост. Обещах им сделка, каза Кърт. Ще е по-добре да им покажем стоката. Според теб какво ще стане, когато разберат, че имаме само пленници за размяна, а не плочки? Попита Джо. Ами стрелба, експлозиви и пълен хаос, отвърна Кърт. Е, обичайното. Поредният работен ден. Джо се засмя, но Рената само се усмихна вяло. Точно в това е проблемът, каза тя накрая. Дори да имахме плочките, те може да не искат да пуснах хората, особено след като знаят какво търсят. Артефактите в музея са дошли от колекцията на Дюкампион. Те са разкопавали Софи Селин преди години. Това означава, че са също толкова голяма опасност за тях, както и самите артефакти. Кърт погледна към морето, ярките му сини очи се присвиха заради сиянието. Очакваше ги трудна задача и всички шеги на света нямаше да я направят по-лесна. Ще трябва да ги изненадаме. С какви оръжия разполагаме? Джо проверяваше запаса от муниции в оръжията, които бяха взели от пленниците. 2АК-47 и една подводна пушка, каза той. Няма допълнителни пълнители и общо около 90 куршума за трите пушки. Аз имам 9-мм берета с пълен пълнител, с 18 патрона, добави Рената. Аз ще имам и блокче с 4, каза Кърт. Това за оръжията, ами разузнаването? Рената свали на телефона си сателитно изображение на района. Това е избраната от тях локация. Лесно се виждаше залив. С формата на сълза и обграден от дворовикови скали. В чашката му имаше пясъчен плаж. Чистата вода беше тюркоазена на следобедното слънце. Какво е това? Попита Кърт, като посочи един участък от дисплея. Рената увеличи изображението. Сгради. Бяха построени от дворовики и изглеждаха на няколко етажи с тераси. Тясно мостче минаваше през част от залива. Изоставен хотел, каза тя, като извади някаква информация за мястото. Това е главната сграда. По този мост гостите са слизали до плажа. Мостът по водата ли минава, като в курортите в Бали? Попита Джо. Не мисля, каза тя. Изглежда издигнат, за да могат да минават лодки под него. Според информацията, която открих, е трябвало да прилича на лазурния прозорец, прочуто естествено образование малко по-надолу по брега. Кърт беше виждал лазурния прозорец преди години. Висока 50 метра великолепна арка над морето. Някои от търсачите на силни усещания, с които пътуваше, искаха да правят скален дайвинг от него. Кърт им каза, че ще информира близките им. Този мост ще е проблем, рече той. Както и скалите около залива. Те са подходящи скривалища за снайперист. А както вече видяхме, те си имат снайперисти. Може да ги приближим отзад, предложи Джо. И да заемем по-висока позиция този път. Рената сканира края на изображението. Хотелът беше осамотен, на доста разстояние от най-близкото населено място и свързан с него само с черен път. Нямаше начин да стигнат до този път от към морето, освен по едно разнебитено стълбище, което криволичеше до хотела. Може да използваме тези типове като щитове, каза хладнокръвно Рената. Много бих искал, отвърна Кърт, но онези явно не се притесняват да стрелят по своите. Дори може да ни благодарят за това. Тогава какво ще ги спре да стрелят по нас с ръчен гранатомет и да взривят цялата лодка в секундата, в която влезем в залива? Нищо, каза Кърт, бързо осъзнавайки истината. Особено ако не им пука дали ще притежават въображаемите артефакти, или ще ги унищожат. Но аз разчитам, че ще искат да видят с какво разполагаме. А ако ни потопят или ни взривят, така и няма да са сигурни какво сме имали на борда. Просто трябва да сме готови да реагираме, когато осъзнаят, че нямаме нищо. Някакви идеи? Попита Джо. Ти си техническият гений, каза Кърт. Какво можеш да направиш с всичко това? Джо огледа палубата. Имаха кислородни бутилки, маркучи, кука и въжета. Ами нямам много материал, каза той. Но ще измисля нещо. 35. Кърт беше пред контролното табло на открития мостик, докато водолазната лодка се носеше към малкия залив и пустия хотел, оставяйки извита бяла ивица в синьо-зелените води. Кърт управляваше, а Джо изграждаше барикада, като свързваше празни кислородни бутилки.
Нали няма да се взривят от куршумите? Попита Рената. Само по филмите, отвърна Джо. Но за всеки случай отворих клапите. Сега са просто дебели, двойностенни метални контейнери за защита. Идеално подредени така, че да се крием зад тях. Много сте смели и двамата, каза тя. Погрижи се да кажеш на всичките си приятелки, когато приключим с спасяването на света. Тя се ухили. Имам няколко приятелки, които биха се зарадвали да се запознаете. Няколко. 3-4. Ще се сбият за теб. Това ще е интересно, каза Джо с дяволите усмивка. Ама аз ще стигна за всички. Надявам се да свърши работа, каза той на кърт. Внезапно много, ама много ми се прищя да оцелея. Той приключи с свързването на бутилките, когато наближиха високите скали в тази част на остров Гозо. Гнезденцето ти е възможно най-сигурно, каза той на Кърт. Слизам долу. Кърт кимна и се обърна към Рената. Ти трябва да се скриеш. Не бива да разбират все още за теб. Няма да се крия долу, докато вие се оправяте с хората, които нападнаха страната ми, каза тя. Всъщност не това ще правиш, отвърна Кърт. В задната кабина има капандура. Свали резето и чакай момента за действие. Защо в задната кабина? Защото ще влязе на заден. Ако се наложи да се изтегляме бързо. На нея това не й хареса, но каза. Добре, само този път. Те включиха радиостанциите. След като изпробва своята, Рената се спусна на главната палуба и слезе до кабината на кърмата. Както Кърт бе предложил, тя отключи люка, но го остави затворен. После извади беретата си и зачака. Щом наближиха пролука във варовиковите скали, Кърт описа широк кръг с лодката, обърна я и съвсем бавно влезе на заден ход в залива. Когато минаха между скалите, той приклекна зад кислородните бутилки с пушка в ръка и огледа скалите горе за някаква признак на опасност, като почти очакваше да открие огън оттам. Още сме живи, каза той, щом заливът се разшири по край тях. За сега, измърмори Джо от главната палуба. Кърт притисна портативния телескоп до окото си и проучи положението напред. Виждам трима с пушки, чакат на бетонния пристен до моста. Две коли в края на пътя. Няма лодки. Сигурно са дошли по суша, каза Рената. Това помага ли ни? Е, обади се Джо. Освен ако не могат да плуват много бързо, вероятно няма да ни догонят, ако избягаме. Не се показвайте, каза Кърт. Виждам нещо, което може да е снайперист. На покрива на хотела. Просто отражение от мерника му. Ти си този, който е на открито там, изтъкна Рената. Но аз имам камъни в главата си, рече Кърт. Затова нищо няма да ми стане. Поките няма да ме застрелят, докато не получат каквото искат. Кърт изключи двигателя и лодката забави още повече. Носеше се на заден ход, докато кърмата не се удари в бетонния блок. Една пътечка водеше от него към стълби и нагоре към моста. Втора водеше към порутена сервизна барака. Един от тримата мъже пристъпи напред с въже в ръка. Няма нужда да я връзвам, извика Кърт, като надничаше иззад кислородните бутилки. Не смятаме да се застояваме. Къде е шефът ви? Нисък набит мъж излезе от бараката. Носеше огледални слънчеви очила и косата му беше подстригана много късо, като на военен. Тук съм. Ти трябва да си Хасан, каза Кърт. Мъжът изглеждаше подразнен. Научихме го от твоите хора и още някои неща, каза Кърт. Това нищо не означава, настоя мъжът. Но ще ти позволя да ме наричаш така, щом желаеш. Много ви е хубаво тук, каза Кърт, като още се криеше зад бутилките. Но като за злодейско леговище не е много лъскаво. Спести си шегичките, изрева Хасан. Няма ли да се изправиш и да ме погледнеш като мъж? С радост, отвърна Кърт. Първо кажи на снайпериста да хвърли пушката в залива. Какъв снайперист? Онзи на покрива на хотела. През тесния процеп между бутилките Кърт видя раздразнението на лицето на мъжа. Сега или никога, извика Кърт, като запали отново двигателите, за да покаже, че е готов да си тръгне. Мъжът приближи радиото до устните си и прошепна нещо, после го повтори по-твърдо. На покрива снайперистът се изправи, вдигна дългата тежка пушка и я хвърли. Тя се завъртя бавно надолу и се заби с плисък в спокойните води на залива. Доволен ли си? Попита Хасан. Моли се да няма още една пушка, прошепна Джо. Или още снайперисти. Много ме окуражаваш, благодаря, отвърна тихо Кърт.
ама има само един начин да разбера. Той бавно се изправи, като стискаше подводната пушка и преброи три подобни оръжия, прицелени в него. Хасан имаше пистолет, който за сега си стоеше в раменния му кобур. Къде са, Дьо Кампион? Попита Кърт. Покажи ми първо плочките, настоя Хасан. Кърт поклати глава. Няма да стане. Честно да ти кажа, дори не съм сигурен къде ги оставих. Раздразнението се завърна на лицето на Хасан. Той изсвири силно и някакво движение на моста привлече погледа на Кърт. Две фигури бяха изправени на крака и завлечени до ръба. Възрастни мъж и жена бяха оковани заедно и изправени на самия ръб на моста, където нямаше перила. Кърт видя някакъв предмет с извито дъно в ръката на мъжа. Беше свързан с верига за врата му. Това ще се окаже проблем, прошепна Кърт. Какво виждаш? Попита Рената. Заложниците са оковани заедно и за тях е закачена котва. Котва ли? Ами на такова прилича. Но не е толкова голяма, добави той. Сигурно е само десетина килограма. Но е достатъчно да потопи едър мъж. И жена му. Хасан губеше търпение. Както виждаш, те са живи. Макар че няма да е задълго, ако не ми дадеш каквото искам. Виждам само двама от моите хора. Останалите вече нахраниха акулите, каза Кърт. Почти беше вярно. Двама от ранените бяха лекувани на морски дракон, щяха да ги предадат на властите, щом акостират. А плочките? Попита Хасан. Първо свали веригите от заложниците, настоя Кърт. Като израз на добра воля. Не работя на добра воля. Кърт не се съмняваше в това. Добре, хубаво. Ето. Той дръпна едно найлоново въже и започна да сваля брезентовото покривало, което беше простряно на палубата. Покривалото се плъзна назад и разкри голям съндък за водолазна екипировка. Плочките са вътре. Хасан се поколеба. Няма да ти ги нося, каза Кърт. Хасан явно имаше съмнения. Къде е приятелят ти с меча? Кърт почти се засмя. Тук съм, извика Джо, отвори прозорец на каютата на кърмата. Като Кърт и той бе защитен от стена кислородни бутилки. За разлика от барикадата на Кърт обаче, в две от бутилките пред Джо още имаше кислород и те бяха свързани с маркуч, който минаваше под брезента и влизаше в дупка в задната част на съндъка. Много добре, каза Хасан и махна на двама от хората си да минат напред. Те стигнаха до края на пристена с пушки в ръка, скочиха на лодката и пристъпиха предпазливо напред към съндъка. Ако е някакъв номер, каза Хасан. Знам, знам, прекъсна го Кърт. Ще ни убиете и ще удавите заложниците. Вече съм чувал тази реч. Двамата с пушките се приближиха до съндъка, сякаш в него имаше диво животно, което можеше да ги нападне всеки миг. Кърт се изхили, сякаш това го забавляваше, и лениво отклони от тях дулото на пушката си. Щом стигнаха до съндъка, единият от мъжете клекна да отвори ключалката. Другият остана да пази. В каютата ръцете на Джо посегнаха към клапите на кислородните бутилки, които вече бяха леко отворени и изпълваха с кислород съндъка от фибростъкло, но когато единият от мъжете се наведе по-близо, Джо отвори и двете клапи изцяло. Капакът на съндъка изхвърча и удари мъжа в лицето. Тънкият слой бензин, който Джо беше излял в съндъка, изригна във въздуха заради кислорода под налягане и активира запалителното устройство, което беше залепил за пантата. Искрата запали впечатляващо огнено кълбо в холивудски стил, което не нанесе големи вреди, но изстреля мъжете назад и привлече вниманието на всички с вълна от оранжеви пламъци и облака черен дим, който се вдигна. Кърт върна пушката си на позиция. И без да обръща внимание на мъжете, пометени от експлозията, и на Хасан, който не беше извадил още оръжието си от кобура, стреля два пъти, в останалите двама на пристена. И двата изстрела попаднаха в целта и мъжете се свлякоха, без да отвърнат на огъня. Кърт се премести надясно и се прицели за трети изстрел, този път към Хасан, но той се хвърли настрани и успя да се скрие в порутената барака. Кърт се завъртя наляво, надяваше се да има добра видимост към мъжа на моста, но преди да стреля отново, около него затрещяха рикошети и куршуми започнаха да барабанят по празните кислородни бутилки, принуждавайки го да залегне зад тях. Той се прикри, докато още куршуми обсипваха бутилките. По тях се появиха вдлъбнатини, както мек метал се деформира, когато бъде ударен с чук с кръгла глава. Кърт се изтърколи настрани точно когато металната кожа на най-близката бутилка се скъса и към него захвърчаха фрагменти. Джо, заклещен съм.
Стреля се от покрива на хотела, отвърна Джо, стреля два пъти към сградата, за да му осигури някакво прикритие. Кърт зърна снайпериста, който се скри зад ниската стена на покрива. Виждаше, че мъжът държи обикновена пушка без мерник. Този тип е адски точен, каза Кърт, като зае нова позиция и се присъедини към ответния огън на Джо. До сега двамата, които бяха повалени от експлозията, вече се бяха изправили. Единият взе пушката си и я завъртя към каютата, където се криеше Джо. Преди да успее да стреля, Рената отвори малко капандурата и гръмна два пъти. Мъжът пое и двата изстрела с гърдите си и падна през борда във водата. Партньорът му избяга. Рената се прицели в краката му, удари го в сгъвките на коленете и го повали, но поне го остави жив, за да бъде разпитан по-късно. Още изстрели заваляха от покрива на хотела и мъжете, които Кърт и Джо бяха вързали, паднаха като кегли за боулинг. Като се имаше предвид как бяха тормозили водолазите, на Кърт не му домъчня за тях. Бутни ги, извика Хасан. Бутни ги веднага. На моста двамата заложници бяха блъснати напред. Те прелетяха 10 метра, стовариха се във водата с отекващ плисък и изчезнаха под повърхността. Заложниците са във водата. Извика Кърт и залегна, когато още куршуми заваляха по лодката. Аз съм още заклещен. Не мога да стигна до другата страна. Джо, можеш ли да ги извадиш? Заемам се, извика Джо. Джо отвръщаше на спорадичната стрелба на някой скрит зад колите и на изстрелите от бараката, където се беше скрил Хасан. Затвори клапата на една от кислородните бутилки, преряза част от свързващото ги въже с ножа си и издърпа бутилката. Тръгна към другата страна на каютата, разби прозореца с бутилката и я хвърли през него. Дзавала идва. Извика той. Хукна напред, хвърли се през струшения прозорец и се забива в водата, без нито един куршум да полети към него. Щом потъна, започна да рита силно, заплува надолу и стигна до бутилката. Отвори клапата, пусна струя мехурчета и пъхна края на маркуча в устата си. Не беше най-добрият начин да се снабдява с въздух, но щеше да свърши работа. Обърна се и заплува под лодката към основата на моста. Заливът беше като басейн и той бързо забеляза заложниците, които се гърчеха на дъното, осветени от златните слънчеви лъчи. Стиснал бутилката под ръката си, джориташе усилено и използваше другата си ръка, за да плува. За човек, свикнал да плува с плавници, напредваше мъчително бавно. Стигна до пясъка на дълбочина 4 метра и половина и се отблъсна с крака. Беше почти под моста, когато първите куршуми започнаха да се забиват във водата около него, като оставяха дълги следи от мехурчета след себе си. От позицията си на открития мостик Кърт осъзна опасността. Водата в залива беше прозрачна като стъкло и почти толкова гладка. Стрелецът на моста лесно щеше да види Джо. И когато Джо стигнеше до заложниците, щеше да е точно на мушката му. Кърт беше в капан, но не искаше да види заложниците удавени или приятеля си надупчен от куршуми, затова направи единственото, което му се стори разумно, активира всичко. Грабна блокчето с 4, нагласи таймера на 5 секунди и натисна Enter. Хвърли го към бараката. Експлозивът се приземи близо до нея и взривът и разклати, събори половината покрив и едната стена като къща от карти. Хасан не беше вътре, а вече тичаше към паркираните коли. Експлозията създаде достатъчно разсейване, за да секне за малко стрелбата. Кърт сграбчи лостовете на лодката, бутна ги напред и после завъртя руля. Тъй като бяха влезли на заден ход, за да могат да избягат бързо, носът бе насочен към водите на Средиземно море. Но когато Кърт завъртя руля до край, лодката се обърна и тръгна право към моста. 6 метра надолу Джо плуваше наобратно, като държеше бутилката между себе си и подобните на слама следи от мехурчета, които бележеха пътя на всеки куршум. Извади маркуча от устата си, изпусна гейзер от мехурчета, които се надяваше да скрият истинската му позиция. Куршумите продължаваха да валят и се сипеха около него като метеоритен дъжд. Един го отраска по ръката, остави тънка следа на кожата му, която веднага започна да кърви. Друг се удари в основата на кислородната бутилка, но не я проби. Той стигна до плитчините до заложниците и им даде да поемат въздух от бутилката. На моста стрелецът започваше да се вбесява. Хасан и другите си тръгваха. Довърши ги, преди да тръгнеш, беше му наредил Хасан. Стрелецът се отдръпна назад, смени пълнителя и включи на автоматична стрелба. Като се прицели пак през една дупка в моста, той стисна дулото.
Мехурчетата го разсейваха, но всеки път, когато мишената му поемеше дъх от мъркуча, се вдигаха мехурчета. Той се прицели и се приготви да натисне спусъка. Нещо червено-сиво прелетя през пространството и се заби в пилона на моста. Старата конструкция се разтреса из стена. За секунда стрелецът си помисли, че мостът ще падне, но той издържа и прахът се разнесе. Стрелецът пак погледна през дупката си. Ухиленото лице на американеца с сребристата коса го гледаше отдолу. Държеше една от подводните пушки. «Не дай!» каза американецът. Но стрелецът все пак опита, мушна пушката надолу възможно най-бързо. Но не достатъчно бързо. Изтрещя един, странно звучащ изстрел. В някаква ъгълче на съзнанието си стрелецът разпозна този звук като изстрелване на голям болт от подводна пушка, с който обикновено се стреляше под вода, но сега стрелата летеше във въздуха. Мисълта му мина за част от секундата и бе изличена от забиването на 12-сантиметровата стрела. 36. Югоизточна Либия. Два дни след като ваканцията му трябваше да е свършила, Пол правеше всичко друго, но не и да си почива. Проучваше геоложки схеми, правеше компютърни анализи на звуковите вълни, с програма, която свали от щаба на НАМТ, и в същото време вареше прясно кафе. Беше сам, тъй като геологът на Реза бе или отвлечен, или избягал при въстаниците преди няколко дни. «Погледни», каза Пол, когато компютърът най-сетне разпечата интерпретация на звуковите вълни. Гамея погледна невиждащо. «Какво? Още криволици? Много вълнуващо». Ентусиазмът ти май угасва, отвърна Пол. Ами гледам това чудо от часове. Една диаграма с криволици след друга, прекарване на данните през филтри и компютърни програми, сравняването им с криволици от други части на света. На този етап имам чувството, че просто изпитваш търпението ми. Да не говорим за здравия ми разум. Изпитания, които не може да се каже, че преминаваш успешно, подкачи я Пол. Тогава мога да те убия и да пледирам временна невменяемост. Е, какво точно гледам? Това е пясъчник, каза Пол, като посочи един участък от диаграмата. Но на дъното на пясъчника има течен слой. Долу все още има вода. Тогава защо не може да се изпомпа? Защото се движи, каза Пол. Слиза надолу към този вторичен, по-дълбок пласт от скала и глина. Което означава. Ако съм прав, каза Пол, значи под Нубийския водоносен хоризонт има още един. Още един. Пол кимна. На 2 км и 100 метра под повърхността. Тези формации предполагат, че буквално прелива от вода. Но звукът се разкривява тук и тук, което предполага, че водата се движи. Като подводна река. Не съм сигурен, каза Пол, но това е единственият модел, с който може да го оприличи компютърът. А къде отива? Попита тя. Не знам. Защо се движи? Пол свира мене. Просто се движи. Криволиците могат да ни кажат само това. Силен трясък разклати прозорците и двамата вдигнаха поглед. В пустинята няма гръмотевици, каза спокойно Гамей. Може да е звуков удар, каза Пол. Постоянно ги чувах, когато живеех близо до въздушната база. Последваха два подобни тътена, придружени от викове и бързо пукане на далечна стрелба. Пол остави разпечатката и хукна към прозореца. В далечината видя още един проблясък, когато една от помпите потъна в оранжева огнена топка, преди да падне настрани. Какво е това? Попита Гамей. Експлозии. Реза нахлу в стаята след секунди. Трябва да вървим, извика той. Въстаниците са тук. Пол и Гамей реагираха бавно. Бързо, каза Реза и хукна към другата стая. Трябва да стигнем до самолета. Пол грабна разпечатките и с Гамей хукнаха към Реза. Още щом събраха всички, тръгнаха към стълбите. Хукнаха към чакъла, двигателите на самолета вече кашляха облаци мазен дим. Има достатъчно място за всички, каза Реза, но трябва да побързаме. Хукнаха по рампата към самолета и се провряха през товарната врата. Още една експлозия изтъкна зад тях, когато контролният център бе ударен от ракета. Бързо! Извика Реза, докато другите се качваха в самолета през вратата близо до опашката. Реза ги преброи. 21 души вътре, плюс пилота. Целият персонал на центъра, включително Пол и Гамей. Тръгвай! Извика Реза. Пилотът дръпна лостовете и самолетът се залюля по пистата, набираше скорост, докато в пустинята зад него избухваха още пламъци.
Пол погледна към Реза. Нали каза, че дори въстаниците трябва да пият вода? Може да съм сбъркал. Двигателите ревяха на пълна мощност и заглушаваха всички разговори, самолетът бързо набра скорост, като хладният нощен въздух помогна за увеличаване на мощността. Ускорението беше голямо, но препълненият самолет означаваше много дълъг пробег по пистата и когато стигнаха края й, пилотът трябваше да вземе решение. Издигна самолета колкото да се отлепи от земята, после сведе носа и прибра колесника. 30 секунди се носеха на 6 метра височина, поддържани от лекия тласък нагоре, който се появява при приближаването към повърхността. Той позволяваше на самолета да лети, преди да е ускорил достатъчно, и им даде време да наберат скорост и да започнат истинското изкачване. Освен това ги изведе право над няколко камиона с монтирани картечници. Стрелба, извика пилотът, наклони надясно и издигна самолета. Не чуха трясъка на картечниците, не и при шума на огромните двигатели, но кабината внезапно оживя от метални конфети и сияещи искри. Пол, извика Гамей. Добре съм, а ти? Тя се огледа. Не съм ранена. Самолетът продължи напред, вече се беше изкачил почти достатъчно високо, за да е далече от неприятностите, и набираше скорост в мрака. Мъжете и жените вътре трепереха, но бяха невредими. Всички, освен един. Реза. Извика някой. Реза се опита да се изправи и после падна по очи на пътечката. Пол и Гамей първи стигнаха до него. Той кървеше от рани в корема и крака. Трябва да спрем кръвта, каза Пол. Всички закрещяха и Гамей попита. Трябва да го заведем в болница. Има ли град наблизо? Мъжете около тях поклатиха глави. Бенгази, успя да каже Реза. Трябва да стигнем до Бенгази. Пол кимна. 90 минути. Внезапно те му се сториха като ужасно много време. Дръж се, прошепна Гамей. Моля те, дръж се. 37. Остров Гозо, Малта. На дъното на плиткия залив Джо споделяше кислорода с заложниците, успокояваше ги и ги поддържаше живи, докато Кърт и Рената намерят начин да ги извадят от водата. Качването им на лодката беше доста тромав процес, рязането на веригите, по-деликатен, но скоро те вече бяха свободни. До тогава беше станал очевиден друг проблем. Като че ли потъваме, каза Джо. Лодката беше поела доста куршуми и най-тежките вреди бяха нанесени при удара в моста. Цялото предно отделение е наводнено, каза Рената. Хубаво, че не сме далече от брега, отвърна Кърт. Насочи се към брега и даде газ. Осъкатената лодка се залюшка през лагуната и след малко стигна до пясъка. Те слязоха, нагазиха в плитката вода и изминаха последните няколко метра до сухия пясък. Да тръгнем към пътя, каза Кърт. Може да спрем някого на стоп. Поеха през плажа, като проверяваха повелените си противници по пътя. Всички са мъртви, каза Рената. Включително и онзи, когато прострелях в краката. Тези хора разбират много превратно израза. Да не оставяме другари на бойното поле, каза Джо. Кърт се вгледа по-внимателно в мъжа, когато Рената беше простреляла в краката. Бяла пяна беше избила по устата му. Цианид. Имаме си работа с фанатици. Заповядано им е да не се оставят да бъдат пленени. Не е ли по-лесно да издадеш такава заповед, отколкото да я следваш? Попита госпожа Дюкампион. За обикновените хора, отвърна Кърт. Но кой знае с каква организация си имаме работа? Терористи, предположи господин Дюкампион. Определено ги бива в терора, обади се Рената. Но мисля, че целта им е по-скоро да всяват страх. Кърт претърси тялото. Не откри никакви документи, нито религиозни предмети, бижута или татуировки, никакви знаци, с които понякога фанатичните групировки бележеха хората си. Всъщност абсолютно нищо не показваше кои са тези мъже и за кого работят. Обади се на Малтийското правителство, каза той на Рената. Виж дали ще ни осигурят някаква подкрепа от военните и агенциите за сигурност тук. Поговорката казва, мъртвите не говорят, но от опит знам, че това не винаги е така. Оръжията им, дрехите им, отпечатъците, понякога могат да бъдат проследени. Тези хора не са се появили от нищото, трябва да имат минало. И като знам как се бият, не вярвам да са били отлични ученици или да са пели в хора. Тя кимна. Може да измъкнем нещо от двамата, които пленихме близо до Софи Селин. Ако вече не са се отровили, каза Кърт.
После започнаха дългото изкачване по пътеката до плажа, по край изоставените курортни сгради, и стигнаха до шосето на върха на хълма. След няколко часа, изкъпани и с чисти дрехи, те седяха в бароковата дневна в имението на Дю Кампион, а навън се здрачаваше. Меки дивани и кресла изпълваха долното ниво. Картини, статуи и безброй книги покриваха стените. Над тях се издигаше балконът на горното ниво. В центъра на стената пръщящ огън гореше в огромна каменна камина. В коридора и библиотеката цареше хаос, нападателите бяха събаряли книги и трошили лампи, за да сплашат двамата Дю Кампион. Никол Дю Кампион се опитваше да разтреби, но съпругът я спря. Остави, скъпа. Полицията и застрахователите трябва да ги видят, преди да разчистим. Разбира се, каза тя. Просто не мога да търпя такъв хаос. Седна и се вгледа в Кърт, Джо и Рената. Най-искрените ми благодарности за нашето спасение. И моите, каза съпругът ти. Някак си мисля, че ние сме ви задължени, отвърна Кърт. Може би нашата поява тук ви постави в опасност. Не, каза Етиен, докато взимаше кристална гарафа от сребърен поднос. Тези мъже дойдоха 2 дни преди вас. Коняк? Кърт отказа. Джо обаче рече. Ще ми сгрее костите. Етиен наля златистата течност в чаша с форма на леле. Джо му благодари, отпи, вкуси го и се наслади на аромата не по-малко. Невероятно. Би трябвало, каза Кърт, който погледна към гарафата и после към непретенциозния си приятел. Ако не греша, това е Деламейн Лювояж. $8000 бутилката. Джо се изчерви от смущение, но Етиен веднага каза. Това е най-малкото, което мога да направя за човека, който ми спаси живота. Точно така, обади се Никол. Точно така наистина. Кърт се гордееше с приятеля си, който даваше толкова много от себе си и получаваше така малко признание. Етиен върна кристалната гарафа бакара на подноса и седна, като отпи от чашата си и се загледа в огъня. Може би ще съсипе момента, каза Кърт, но какво точно искаха тези мъже от вас? Какво има в тези египетски артефакти, че хората са готови да убиват за тях? Двамата Дю Кампион се спогледаха. Те преровиха кабинета ми, каза Етиен. Разсипаха библиотеката. Кърт имаше чувството, че не им се говори за това. Простете ми, но това не е отговор, рече той. Няма да изтъкна, че сте ни задължени, но ще се обърна към човещината ви. Хиляди човешки животи висят на косъм. Може би зависят от това, което знаете. Така че трябва да сте честни. Етиен изглеждаше засегнат. Стоеше неподвижно като камък. Никол шаваше неспокойно и си играеше с подгъва на роклята си. Кърт стана и тръгна към камината, даваше им време да обмислят какво да кажат. Над огъня имаше голяма картина. На нея бяха изобразени английски кораби, които обстрелваха френска армада, пуснала котва в залив. Кърт се вгледа мълчаливо в картината. Като се имаше предвид историята и настоящата ситуация, бързо осъзна какво гледа – битката за Нил. Стои момче на палуба горяща. На Нилдето не може да избяга. Че огънят от битката гърмяща, над кораба и мъртви се протяга. Кърт прошепна четиристишието, но Рената го чу. Какво е това? Каза Бланка, каза той. Прочуто стихотворение от Фелисия Хеманс. За 20 годишно момче, което било син на капитана на Ориент. Стояло на пост през цялата битка, чак до края й, когато корабът се взривил, защото пожарът стигнал до склада с барут. Кърт се обърна към Етиен. Това е заливът Абукир, нали? Точно така, каза Етиен. Знаете историята. И стихотворението. Странна картина за дома на френски изгнаници, добави Кърт. Повечето хора не почитат големите национални поражения. Имам си причини, каза той. В долния ъгъл художникът бе изписал името си, Емил Дю Кампион. Ваш предтеча. Да, отвърна Етиен. Той е бил един от Наполеоновите саванти. Участвал в злополучната експедиция за разгадаване на мистериите на Египет. Ако е нарисувал това, значи е оцелял в битката, отбеляза Кърт. Предполагам, че е донесъл у дома няколко сувенира. Дю Кампион се спогледаха отново. Накрая Никол заговори. Кажи им, Етиен. Няма какво да крием. Етиен кимна, допи коняка си и остави чашата. Емил наистина оцелял в битката и е увековечил в тази картина. Ако се вгледате в ъгъла срещу името му, ще видите малка лодка и няколко мъже в нея. Това е той и неколцина от хората на Наполеон.
Те се връщали към флагманския кораб Ориент, когато битката започнала. Предполагам, че не са стигнали до него, каза Кърт. Не са. Те били принудени да се укрият на борда на друг кораб. Ще научите, че той бил Вилхелм Тел или на френски Гийом Тел. Кърт бе прекарал половината си живот в изучаване на морски битки и знаеше името. Гийом Тел бил корабът на адмирал Вилньов. Контр-адмирал Пиер Шарл Вилньов бил втори в командването на флота. Той командвал 4 кораба онзи ден. Но дори когато битката тръгнала на зле за другарите му, той отказал да се включи. Етиен се приближи и посочи един кораб, по-далеч от останалите. Това е кораб на Вилньов. Чакал и гледал. Вероятно безкрайно, според останалите. До сутринта битката все така била в полза на англичаните, но настъпил отлив. Вилньов вдигнал котва и платна и поел с отлива към морето, избягал с 4-те си кораба и моя прапрадядо. Извърна се от картината към Кърт. Нищо чудно, че винаги съм се питал за действията на Вилньов. Макар че те хвърлят лоша светлина върху смелостта на французите и понятието им за сътрудничество, днес нямаше да съм тук, ако Вилньов не беше избягал. Дискретността е най-важната съставка на смелостта, отбеляза Рената, включвайки се в разговора. Макар да съм сигурна, че останалите от флота едва ли са го видели по този начин. Така е, каза Етиен, не са. Кърт сглобяваше парчетата, мислеше на глас. След битката Вилньов дошъл в Малта и накрая бил пленен от британците, когато завзели острова. Точно така, каза Етиен. Обикновено не прекъсвам епични морски истории, каза Джо, но може ли да се върнем на вашия предшественик и на откритото от него в Египет? Разбира се, отговори Етиен. От дневника му разбрах, че е разкопал няколко гробници и монументи. Всички на място, където древните египтяни са погребвали фараоните си. И под разкопки, имам предвид, че хората на Наполеон са заграбили всичко, което можели да носят, произведения на изкуството, обелиски, стенописи. Те изрязвали цели участъци от стените, изнесли безброй гърнета и делви и ги изпращали във флота. За нещастие повечето било на борда на Ориент, когато той се взривил. Повечето, но не всичко, каза Кърт. Точно така. Последната партида от съкровището, ако искате да го наречете така, била с него в лодката, когато започнала битката. Емили имал строги заповеди да предаде всичко открито на адмирал Брюе на Ориент, но англичаните вече се били врязали в френската линия и 3 от корабите им обградили френския флагман. Етиен се озърна към Рената. Дискретността отново влязла в играта, каза той. Те се насочили към единствените кораби извън битката и последните няколко съндъка с египетско изкуство попаднали в ръцете на Вилньов и така се спасили от разрушението, когато той отплавал за Малта и пристигнал там 2 седмици след битката. И тези съндъци са били на борда на Софи Селин няколко месеца по-късно, каза Кърт. Така се смята, отвърна Етиен. Макар че свидетелствата не са съвсем ясни. Така или иначе това искаха да видят нашите лоши приятели, когато се появиха, всичко, което Емил е намерил в Египет, особено в Абидос, града на мъртвите. Градът на мъртвите, повтори Кърт, взирайки се в огъня, и се обърна към Джо. Точно с тези думи Джо беше описал Лампедуза. Определено това беше остров на мъртвите. Или почти мъртвите. Тези артефакти нямат нещо общо с мъгла, способна да убие хиляди хора наведнъж, нали? Етиен изглеждаше стъписан. Всъщност, в тях се споменава за нещо, наречено черната мъгла. Кърт предполагаше това. И не само, добави Етиен. В превода на Емил се говори за нещо друго. Нещо, наречено ангелски дъх, което, разбира се, е западен израз. По-точният термин, египетският термин, би бил мъглата на живота, така фина мъгла, че се смятало, че идва от отвъдното селение, от задгробния живот, където Бог Озирис я използвал, за да върне към живота, когато пожелае. Прието буквално, този ангелски дъх бил способен да съживи мъртвите. Обработка, Скнка, Веган, 2021, 38. Способен да съживи мъртвите. Повтори Кърт. Веднага разбра с какво си имат работа. Това трябваше да е лекарството за черната мъгла, благодарение на което нападателят им на Лампедуза бе жив и в съзнание, когато всички други бяха поразени от парализиращия облак. Това е антидотът, каза той. Антидот ли? Попита Етиен. За какво? Определено не и за смъртта. За определен вид смърт, каза Кърт.
Не разбирам. Кърт му обясни за събитията на Лампедуза, как жителите на острова са в кома и се носят към смъртта. И как са срещнали човек, който е изглеждал имунизиран за онова, което бе отровило въздуха. Значи те искат този антидот? Попита Никол. Не, отвърна Кърт. Те вече го имат. Просто не искат някой друг да го намери, защото би обезсмислило оръжието им. И затова ние точно това трябва да сторим. Кърт огледа пораженията в имението. Само ако вие двамата не сте били по-смели от мен, и по-добри комарджи, предполагам, че артефактите не са вече тук. Тук няма нищо от онзи кораб, каза Етиен. Дадохме повечето от откритото на музея. Онези хора взеха останалото. Взеха и дневника на Етиен и всичко, което свързано с Египет. Включително рисунките и бележките му. И доколкото видях, Софиса също е изпразнен, добави Джо. Точно така. Но аз им го казах. Корабът беше претърсен от носа до кърмата при откриването му. Всичко ценно вече бе извадено от него. Ами ако не всички артефакти са били на този кораб? Попита Кърт. Казвате, че записите не са ясни. Какво имате предвид? Манифестът за товара предполага, че Софиса е била натоварена свръх капацитета й. Защо? Бих казал, че е очевидно, каза Етиен. Още щом Вилньов се върнал тук, новините за бедствието в Абукир се разпространили като пожар. Всеки французин, който имал ценни вещи и здрав разум, бил решен да се махне и да се върне в Франция. Или поне е изпратил плячката си. Сигурен съм, че можете да си представите бързането. Повечето от богатството на Малта било заграбено от французите по време на окупацията. Корабите се товарили до пръсване, всяко местенце се запълвало. Оставяли товари на палубата или ги прехвърляли в последната минута на друг кораб, който имал място и шанс за бягство, продължи Етиен. В целия този хаос е съвсем възможно артефактите са да натоварени на Софиса. И да не са описани. Освен това е възможно никога да не са отплавали. Или пък да са изпратени с друг кораб. В дневника на началника на пристанището са отбелязани още два кораба, които са тръгнали за Франция същия ден. Единият е потънал в бурята като Софиса. А другият е пленен от англичаните. Джо вдигна глава. Ако британците са открили артефактите, те ще са в музеи като Розетския камък и мраморите на Елгин. А ако са останали на пристанището или са скрити в Малта, щяха да са се появили отдавна. Мисля, че можем да изключим тези две възможности. Което означава, че най-вероятно да са били натоварени на обречените кораби. Но както казахте, Софиса, вече е проверен. Можем да потърсим другия кораб, каза Рената. Етиен поклати глава. Аз го търся от години. Намирането на потънал кораб е лесна работа, обясни Джо. Но намирането на конкретен потънал кораб е по-трудно. Дъното на Средиземно море е осеяно с тях. Хората плават из това голямо езеро от 7000 години. През месеца, преди Скърт да отрием римския кораб, каталогизирахме 40 развалини и 20 допълнителни участъка, обозначени като вероятни. Нямаме толкова време, каза Рената. Кърт не ги слушаше, пак се взираше в картината. Нещо не беше наред, нещо не бяха видели. Битката в залива Абукир е през 1799 година, каза той. Точно така, потвърди Етиен. 1799. Внезапно му просветна и той се обърна. Казахте, че в превода на Емил споменава тази мъгла на живота, но Розетския камък и първите преводи на египетските иероглифи са чак 15 години по-късно. Етиен замълча. Като че ли беше смаян от тази мисъл? Какво намеквате? Че Емил е фалшифицирал превода си? Да се надяваме, че не е, каза Кърт. Но ако артефактите са били натоварени на Софиса, години преди Розетския камък да бъде преведен, как би могъл някой да знае какво е написано на тях? Етиен сякаш искаше да каже нещо, но преглътна думите си. Ами, не е възможно, рече накрая. Само че е направено. 39. Вратата на кабинета на Дю Кампион вече беше разбита, когато Етиен ги въведе вътре. Не обърна внимание на потрошената рамка и на хаоса след претърсването и тръгна право към един преобърнат скрин. Тук е. Внезапно осъзнах нещо. Нещо, за което съм се чудил с години. Кърт и Джо му помогнаха да вдигне тежкия скрин и застанаха до него, когато той зарови из съдържанието му.
Този скрин почти не го претърсиха, каза той и извади внимателно запазени документи, погледна ги за миг и ги отдели настрани, продължи да търси. Искаха само артефакти и дневника на Емил, бележките му от Египет. Останалото не ги интересуваше. А и защо да ги интересува? Добави, вече развълнуван. Те не четат френски. Глупаците. Кърт и Джо се спогледаха. И двамата не знаеха френски, но запазиха тази информация за себе си. Етиен продължи да търси из чекмеджето и накрая извади една папка. Вътре имаше купчи на стари документи. Това е. Разчисти място на писалището, а Кърт вдигна една лампа от пода и я включи. Цялата група се събра, наведоха се над бюрото и се вгледаха в ръкописните редове. Писмото бе подписано именно от опозорения адмирал Вилньов. Мой почитаеми приятелю Емил, преведе Етиен. С огромно удоволствие получих последното ти писмо. След позора при Трафалгар и прекараното под грижите на британците време, не мислех, че ще имам друг шанс да изчистя името си. Трафалгар. Попита Рената. Кърт обясни. Освен Фабукир. Вилньов командвал френската флота по време на битката при Трафалгар, където Нелсън победил обединените френска и испанска армада, като ясно показал на света, че Англия не може да бъде превзета и сложил край на надеждите на Наполеон за нападение. Рената изглеждаше впечатлена. Ако бях на мястото на Вилньов, може би щях да спра да се бия с англичаните по принцип и с Нелсън в частност. Джо се засмя. Сигурно вече доста го е мразил. Всъщност, той е присъствал на погребението на Нелсън, докато е бил пленник в Англия, каза Етиен. Вероятно само за да се увери, че е мъртъв, предположи Рената. Етиен се върна към писмото, прокара пръст по текста и продължи с превода. Ти често споменаваше, че съм ти спасил живота, като съм те приел на борда на кораба си и съм избягал от устието на Нил. Няма да излъжа, ако кажа, че ти ми връщаш услугата. С това откритие мога да се явя отново пред Наполеон. Приятели ме предупредиха, че той ме иска мъртъв, но когато му отнеса това най-върховно оръжие, тази мъгла на смъртта, той ще ме целуне по двете гузи и ще ме възнагради, както аз ще възнаградя теб. От изключителна важност е тази тайна да остане само между нас, но се заклевам в честта си, че ти ще получиш своя дял като савант и като герой както на революцията, така и на империята. Разполагам с частичния превод, който си направил. Моля те, довърши го и ми изпрати всичко, което имаш за ангелския дъх, с който ще бъдем в безопасност, докато враговете ни падат. Надявам се да бъда приет с благоразположение от императора през пролетта. Дълг за дълг. 29-ти термидор, година 13-то римско. Пиер Шарл Вилньов. Кога е станало това? Попита Кърт. Рената се замисли, опитваше се да си спомни странния Наполеонов календар на републиката, който бе заменил Григорианския за 10-те години на управлението му. 29-ти термидор на 9-та година от републиката е. Етиен я изпревари. 17 август, 1805 година. Това е цяло десетилетие преди основополагащия труд по Розетския камък, каза Кърт. Невероятно, добави Джо. И с това искам да кажа, че някои хора могат да го сметнат за не особено вероятно. Ако все още разполагахме с дневника на Емил, можехме да го докажем, рече Етиен. Вътре имаше рисунки на иероглифи и предположения за превод. Дори нещо като малък речник. Никога не съм се замислил за несъответствието във времето. Кърт реши, че все пак е възможно. Историята постоянно се пренаписваше. Преди време беше закон Божий, че Колумб е открил двете Америки. Сега дори учениците учеха, че викингите, а вероятно и други, са го изпреварили. И как така никога не е получил признание за това? Попита Рената. Изглежда Вилньов е настоявал да остане в тайна, каза Кърт. Ако е било свързано с откриването на някакво оръжие, не са искали истината да се разчуе. Особено като се вземе предвид, че британците тогава са контролирали Египет и вече са имали подозрения относно приятелството на Емил с френския адмирал, добави Етиен. Всъщност, започна да прелиства писмата. Някъде тук е. Кое? Това. Каза той и извади друг запазен лист. С това британците са отказали на Емил едно пътуване. В началото на 1805 година той е поискал разрешение да се върне в Египет и да поднови проучванията си. Губернаторът на Малта го одобрил, но било отхвърлено от британското адмиралтейство и той не бил допуснат в Египет.
Кърт погледна писмото, беше написано на официална бланка. Не можем да гарантираме сигурността ви във вътрешността на Египет по това време, прочете той. Къде е искал да отиде? Не знам, каза Етиен. Рената въздъхна. Жалко, можеше да е от полза. А опитва ли отново? Попита Кърт. Не. За жалост не е имал такава възможност. И двамата с Вилньов умират скоро след това. И двамата. Попита с подозрение Джо. Как? Емил от естествена смърт, каза Етиен. Станало е тук, в Малта. Починал е в съня си. Смята се, че е имал сърдечно заболяване. Контра-адмирал Вилньов умира в Франция месец по-късно, макар че неговата смърт не е била така мирна. Бил е промушен в гърдите 7 пъти. Обявили са го за самоубийство. Самоубийство? С 7 рани в гърдите? Попита Рената. Чувала съм за съмнителни разследвания и преди, но това е нелепо. Да, изключително невероятно, съгласи се Етиен. Дори по онова време е станало обект на подигравки в пресата. Особено в Англия. Вилньов нямаше ли да се среща с Наполеон през пролетта? Попита Кърт. Етиен кимна. Да, и повечето историци мислят, че Наполеон има нещо общо с смъртта му. Или защото не е вярвал на Вилньов, или защото просто не е можел да му прости заради провалите му. Според Кърт и двата мотива бяха основателни. Но най-голямата му грижа беше преводът на египетските иероглифи. Ако Вилньов вече е разполагал с преводите, какво се е случило с тях след смъртта му? Знаете ли какво е станало с имуществото му? Етиен свира мене. Не съм сигурен. Опасявам се, че не съществува музей на опозорените адмирали от френския флот. А Вилньов накрая е бил буквално разорен. Живеел е в пансион Френ. Вероятно хазяинът му е присвоил вещите му. Може би Вилньов е дал на Наполеон превода и след това е бил убит, предположи Рената. Съмнявам се, отговори Кърт. Ако не друго, Вилньов е бил оцеляващ. На всяка крачка се е показвал като хитър и предпазлив. Освен когато е отплавал да се бие с Нелсън при Трафалгар, изтъкна Джо. Всъщност, настоя Кърт, дори там ходовете му са били пресметнати. Доколкото помня, е получил вест, че Наполеон смята да го смени и вероятно да нареди да го арестуват, хвърлят в затвора или дори да го изпратят на гилотината. И Вилньов е направил единствения си възможен ход, тръгнал е да се бие, като е знаел, че ако донесе победата, ще е герой и недосегаем. Ако изгуби, вероятно ще умре или ще бъде пленен от британците, а тогава ще бъде на сигурно място в Англия. Както и станало. Един последен залог, всичко или нищо, каза Джо. Гениален гамбит, каза Рената с усмивка. Жалко, че британците са съсипали всичко, като са го върнали във Франция. Е, няма как да надхитри всички, каза Кърт. Но като се има предвид как се е справил с ситуацията, колко пресметлив е бил на всяка крачка от пътя, съмнявам се да се е срещнал с Наполеон и просто да му е предал единствения си кос. По-вероятно би му дал само да го зърне и е запазил подробностите другаде, тъй като само това е гарантирало сигурността му. Тогава защо Наполеон го е убил? Попита Рената. Кой знае? Каза Кърт. Може би не е повярвал на Вилньов. Може би се е изморил от постановките на адмирала. Вилньов го е провалял толкова пъти, че вероятно на императора просто му е писнало. Джо обобщи. Значи в бързината да се отърве от Вилньов, Наполеон го е убил, без да осъзнава онова, което той му е предлагал, или не му е повярвал. Преводът и всички споменавания на мъглата на смъртта и мъглата на живота са изчезнали от света, докато тази група, с която си имаме работа, не започва да разкопава тайната. Така мисля и аз, каза Кърт. Рената зададе следващия логичен въпрос. А ако Вилньов никога не е давал на Наполеон превода, къде е отишъл той? Ето това ще трябва да разберем, каза Кърт. Обърна се към Етиен. Някаква представа откъде да започнем търсенето. Етиен се замисли за миг и после каза. Рен. Звучеше по-скоро като въпрос, но все пак това бе единственото място, за което се сети и Кърт, и той кимна. Нямаме време, каза той. Трябва да се разделим и да тръгнем в различни посоки. На юг към Египет в търсене на някакви следи, които да ни подскажат какво е мъглата на живота или от какво може да е съставена, и на север, към Франция, в търсене на нещо свързано с превода на Емил сред вещите, които Вилньов може да е оставил. Ние можем да отидем в Франция, каза Етиен. Съжалявам, отвърна Кърт.
Не мога да ви подлагам повече на опасност. Рената, ти си по-подходяща за тази задача. Тя гледаше телефона си, четеше току-що пристигнало съобщение. Няма как, рече и вдигна очи. Знам, че така просто се опитваш да ме предпазиш да не пострадам, но имам нова информация. Италианските служби и Интерпол са установили самоличността на мъртвите, които взеха цианид. Отрансформирован полк на египетските специални части са. Полк, който е бил лоялен на стария режим на Мубарак и заподозрян в много престъпления. Това като че ли превръща Египет в главната ни цел, отбеляза Кърт. И имаме следа, добави Рената. Проследили сме сигнала на сателитен телефон, който тези мъже са използвали в Малта. Обажданията са правени точно от тук. И от пристанището след вашата схватка в крепостта. Този телефон сега е в Кайро. Имам заповеди да открия кой го носи. Кърт предположи, че е Хасан, мъжът, с когото бе преговарял. Добре, ще те придружа. Предполагам, това означава, че аз отивам във Франция, каза Джо. Ами чудесно. Винаги съм искал да обиколя провинцията. Да опитам виното и сиренето. Съжалявам, каза Кърт. Лятото в Париж ще трябва да почака. Ти идваш с нас. Тогава кого ще изпратим? Пол и Гамей, отговори Кърт. Отпускът им свърши преди няколко дни. Време е да се връщат на работа. 40. Бенгази, Либия. Из целия град бяха избухнали размирици. При липсата на вода заплахата от гражданска война се надигаше. Спешното отделение преливаше от хора, когато пристигнаха там. Някои пациенти бяха прободени, други пребити, трети простреляни. Пол и Гамей намериха свободно ъгълче и скоро при тях отиде член на либийската служба за сигурност. Той ги разпитва цял час за събитията при помпената станция. Те обясниха какво са правили там и как са работили среза, за да определят какво се е случило с водоносния хоризонт. Агентът изглеждаше скептичен. Предимно кимаше и си водеше бележки, дори когато другите работници от станцията потвърдиха всичко. Обърна специално внимание на описанието им на атаката и бягството. Последва напрегната тишина, нарушавана само от крещене, когато поредната група ранени мъже бяха вкарвани от улицата. Правителственият агент ги огледа с мрачно предчувствие. Кога започна всичко това? Попита Гамей, изненадана колко пълна е болницата. Протестите започнаха, щом правителството спря водата в някои части на града. Ожесточиха се този следобед. Беше наложен строг режим на водата, но няма да е достатъчно. Хората са отчаяни. И някой ги подстрекава. Някой. Попита Пол. Мнозина се бъркат в Либия днес, каза агентът. Документирано е, че египетски шпиони и агенти са навлезли в градовете ни. Защо? Не знаем. Но това ескалира. Тогава защо не ни повярвате? Попита Гамей. Мислите, че сме сторили нещо на Реза? Имаше опит за покушение над живота му миналия месец, каза агентът. Той е ключът към това да накараме водата да потече отново. Знае повече за системата и геологията от всеки друг. Без него вероятно сме изгубени. Ние просто се опитваме да помогнем, каза тя. Ще видим, отвърна агентът. Когато приключиха с разпита, един хирург най-сетне излезе от операционната и погледна към тях. Приближи се уморено и свали маската от лицето си. Имаше тъмни кръгове под очите и измъчения вид на човек, който е работил твърде дълго и все още не му се вижда краят. Моля ви, кажете ни добри новини, каза Гамей. Реза е жив и се възстановява, отвърна хирургът. Един куршум е минал през бедрото му и част от шрапнел е закачил черния дроб, но голямото парче не е засегнало важен орган. За щастие, вероятно за нещастие, нашите хирурзи вече са експерти в такива рани. Гражданската война ни ги осигурява. Кога можем да говорим с него? Попита Гамей. Той тъкмо се събуди. Трябва да изчакате поне половин час. Аз ще го видя сега, каза агентът, стана и вдигна значката си. Не е подходящ момент, каза лекарят. Той адекватен ли е? Да. Тогава ме заведете при него. Хирургът издиша подразнено и рече. Добре, елате. Трябва да сложите престилка. Докато той се отдалечаваше с агента, телефонът на Гамей иззвъня. Тя погледна името на екрана. Кърте. Сигурно се чуди защо не сме се явили на работа от 2 дни. Пол се огледа бързо и махна към балкона. Да подишаме малко чист въздух. Излязоха навън и тя прие разговора.
Как мина ваканцията? Попита Кърт. Нощният въздух беше топъл и мек, с аромата на Средиземноморието. Но шумът на обикалящите хеликоптери и тракането на далечната стрелба се чуваха. Не беше особено разтоварващо, отвърна Гамей. Жалко. Какво ще кажете за втори меден месец в френската провинция? Намт поема разходите. Звучи прекрасно, макар да съм сигурна, че има уловка. Винаги има, каза Кърт. Кажи му, че трябва да останем тук, настоя Пол. Гамей кимна. Някакъв шанс да ни освободиш. Натъкнахме се на нещо тук. Нещо, което има нужда от разследване. Какво е то? Голяма суша в Северна Африка. Кърт помълча за миг, после каза. Това не е ли нормално за Сахара? Не това имам предвид, отвърна тя, осъзнала, че не се е изразила ясно. Не суша в смисъл на липса на валежи отгоре, ами пресъхване отдолу. Захранвани от извор езера пресъхват. Помпи и дълбоки кладенци, които работят от десетилетия, внезапно се изпразват. Това не звучи необичайно, каза Кърт. Предизвиква бунтове и кой знае още какво. Съжалявам да го чуя, каза Кърт, но ще трябва някой друг да се справи с това. Имам нужда от помощта ви във Франция. Наехме самолет от Бенгази до Рен. Трябва да отидете там възможно най-скоро. А ще ни кажеш ли защо? Ще разберете, когато се качите на самолета. Тя покри телефона с длан. Сигурно става нещо голямо, Кърт обикновено не е така потайн. Пол се озърна към мястото, където ги беше разпитвал либийският агент. Да се надяваме, че ще ни позволят да напуснем града. И Гамей се чудеше за това. Може да имаме проблеми с властите. Дълга история, но ще дойдем възможно най-скоро. Дръжте ме в течение, каза Кърт. Ако не можете да се измъкнете, ще трябва да изпратя някой друг, и то бързо. Кърт затвори и Гамей прибра телефона в джоба си. Никога не е просто дъжд, винаги порой, рече тя. Не и тук, каза Пол. Това е пустиня. Така чух аз, отвърна тя с тъжна усмивка. Либийският агент се беше върнал от операционната и тръгна към тях. Излезе на балкона. Моите извинения, каза той. Реза не само потвърди историята ви, но и настоява, че сте му спасили живота и много сте помогнали при помпената станция. Радвам се да чуя, че сте изяснили това, каза Пол. В далечна част на града лумна проблясък. Тътенът дойде след секунди. Беше станала някаква експлозия. Да, така е, каза агентът, и Реза е още жив, но вредата е нанесена. Още две помпени станции са ударени и останалите оперират само с малък процент от капацитета си. Реза ще остане тук с дни и може да минат седмици, преди да продължи работата си. Когато се изправи на крака, тази страна вече ще се разпада за трети път през последните 5 години. Вероятно ние можем да помогнем, каза Пол. Агентът се загледа в далечината. Дим се издигаше в нощта и скриваше светлините. Предлагам да напуснете сега, докато още можете. Не след дълго ще стане трудно да се измъкне човек от тук. И може да се натъкнете на други от правителството, които няма да са така свободомислещи като мен. Те ще търсят изкупителни жертви. Разбирате ли ме? Бихме искали да се сбогуваме с Реза, настоягаме ли. А после ще сме благодарни за транспорт до летището, добави Пол. 41. Рим. Вице-президентът Джеймс Сандекър седеше в претъпкана заседателна зала в сградата на италианския парламент в центъра на Рим. С него бяха няколко съветници, включително Тери Карутърс. Из стаята имаше подобни групички от всяка европейска страна. Сесията трябваше да е посветена на разработване на ново търговско споразумение, но беше превзета от събитията в Либия, Тунис и Алжир. За изумителен 12-часов период тунизийското и алжирското правителство се бяха разпаднали. Нови коалиции се сформираха и властта като че ли се връщаше към старите групировки. Фактът, че това се случваше на фона на нарастващо насилие и недостиг на вода, не беше шокиращо, за разлика от факта, че за всяко от двете правителства се очакваше да оцелее, преди ключови министри и поддръжници да се оттеглят. Алжирският колапс беше особено изненадващ, тъй като беше започнал с това, че премиерът бе изобличил предатели в правителството. Някой разбърква казана, каза Сандекър на Карутърс. Прочетох доклада на ЦРУ за Северна Африка вчера, отвърна Карутърс. Нищо подобно не се очакваше.
Хората от управлението вършат добра работа по принцип, но и те виждат призраци там, където ги няма, и понякога бъркат слоновете в стаята е част от мебелировката. Колко тежко с положението? Попита Каротърс. Алжир и Тунис са проблем, но в Либия е най-тежко и виси на косъм. Затова ли италианците правят това спорно предложение за намеса в Либия? Добър въпрос. Сега, когато Либия беше на ръба на гражданска война, се бе появило странно предложение, представено от италианския депутат Алберто Пиола, важен член на управляващата партия, макар и не премиер. Пиола водеше търговската делегация, но вместо да говори за бизнес, потърси подкрепа от присъстващите на конференция за намеса в Либия. Трябва да принудим либийското правителство да отстъпи, настояваше той. Преди всичко да се разпадне. И как ще помогне това? Попита канадският представител. Можем да подкрепим нов режим, който ще дойде на власт с подкрепата на народа, каза Пиола. И как това ще разреши водната криза? Попита немският вицеканцлер. Ще предотврати кръвопролитията, отвърна Пиола. Ами Алжир? Попита френският представител. В Алжир ще има нови избори, каза Пиола. И в Тунис. Новите правителства в тези страни ще решат какво да правят и как да подходят към проблема с водата. Но Либия вероятно ще си остане огнище на конфликт. През повечето време Сандакър мълча. Беше изненадан от настойчивия фокус на Пиола върху либийския проблем, особено след като Италия още не се бе съвзела от събитията в Лампедуза. Опитът в Нампти в правителството го беше научил, че една криза е предостатъчна. Накрая Каротърс се наведе и заговори тихо на Сандакър. Това, което иска, не може да се случи. Дори и всички в тази стая да се съгласят, пак ще трябва да получим подкрепата на своите правителства и да ги убедим в това, което предлага. Сандакър кимна дискретно. Алберто не е от вчера в занаята. Знае това не по-зле от нас. Тогава защо го прави? Сандакър цяла сутрин се опитваше да отгадне каква игра играе Пиола и изрече най-вероятното си заключение. Той не е толкова глупав да иска гласуване на нещо, което няма да се случи. Полага основите и подготвя сцената за приемането на нещо, което вече се е случило. Каротърс се отдръпна и погледна странно вице-президента. После като че ли разбра. Искате да кажете. Либийското правителство е вече мъртво, каза Сандакър. И ако се съди по действията му, Алберто Пиола като че ли е очаквал това. Каротърс кимна отново. И тогава пое инициативата, нещо, с което Сандакър направо бе горд. Ще се свържа с ЦРУ и ще разбера какво знаят за слона в тази стая. Сандакър се ухили. Добра идея. 42. Кайро. Кърт караше наета черна кола по претъпканите улици на Кайро. Джо седеше отзад, а Рената отпред. В скута й лежеше iPad, който приемаше сателитни данни. Той продължава право напред, каза тя. Или поне телефонът му, отвърна Кърт и заобиколи някакви бавни коли и отломки по изровената част от улицата, покрита с дупки, които приличаха по-скоро на лунни кратери. Те следваха сигнала от сателитния телефон, който беше използван в Малта. Смятаха, че той се намира у Хасан, но не можеха да са сигурни, докато не го видят с очите си. Как се добрахме до тази информация? Попита Джо от задната седалка. Мислех, че сателитните комуникации са сигурни. Рената обясни. Въпросният сателит е египетско-саудитски и е използван от разузнаванията на двете страни. Европейската космическа агенция го изстреля. Преди изстрелването е бил поставен на специално устройство, с което се монтира на ракетата. А преди това агенти на една европейска страна, които ще останат анонимни, са направили неоторизирана добавка към телеметричната система. Ето защо трябва сам да си изстрелваш сателитите, каза Джо. Или да използваш две консервни кутии с канап, за да споделяш тайните си, каза Кърт. А защо просто да не му се обадим и да му кажем да спре, предложи Джо. Тогава няма да разберем къде отива, каза Рената. Правилно. На следващата вляво, рече Рената, като погледна към екрана. Той забавя. Кърт зави и скоро разбра защо. Улицата беше опасена с магазини и ресторанти. По тротуарите бе пълно с пешеходци, които се изливаха и на платното. Трафикът беше сериозно забавен. Те поеха по улицата, като разглеждаха светещите реклами, преливащите от плодове сергии и будките, пълни с златни бижута, електроника и килими.
Няколко пресечки по-нататък стигнаха до яхтено пристанище на източния бряг на Нил. В един участък кранове разтоварваха зърно от няколко баржи, докато фериботи товареха коли и хора. Рибарски и увеселителни лодки бяха вързани на пристена малко по-надолу. Добре дошли при река Нил, каза Кърт. Къде е мишената ни? Рената се вгледа в дисплея и увеличи една движеща се примигваща точка. Тя беше върху картата на този район. Изглежда се насочва към реката. Посочи към път, който стигаше до брега чрез покрити стълби. Кърт спря на паркинга до пристанището и каза. Да вървим. Слязоха от колата и тръгнаха пеша, Рената още носеше айпада. Спуснаха се бързо по стълбите и спряха в подножието им. Кърт огледа тесния дък. Това е той. Наистина е Хасан. Хасан се качваше на борда на сива като въглен моторница, сякаш нямаше никакви грижи на тоя свят, и се настани отзад точно когато хвърлиха въжетата и лодката се отлепи от пристена. Сигурно и на нас ще ни трябва лодка, каза Рената. Тръгнаха към пристанището, наближиха една туристическа пъстра отцветена лодка. На борда имаше лого на водно такси, а над кърмата, на паянтово скеле бе опъната тента с пейзаж от бимини. Лодкарът стоеше до нея и пушеше цигара. Джо тръгна напред и след като установи, че човекът знае английски, му обясни. Трябва да наемем лодка. Мъжът си погледна часовника. Приключих работа. Време за дума. Кърт пристъпи напред с пачка банкноти. Ами малко извънредни часове. Мъжът като че ли направи някакви изчисления, докато се взираше в парите. Може и да стане. Хвърли цигарата в реката и им каза да се качват на борда. Те се настаниха на сянка под тропическия пейзаж и обърнаха поглед към водата, когато лодката потегли. Давай нагоре срещу течението, каза Кърт. Шофьорът кимна, обърна лодката и дръпна лоста. Лодката набра скорост, като се бореше с течението, докато Кърт, Джо и Рената се правеха на туристи. Не след дълго вече снимаха с телефоните, сочеха разни неща по речните брегове и се наслаждаваха на бриза. Кърт дори извади малък бинокъл. През цялото време следяха сателитните данни. Сигналът се носеше нагоре по реката. Бавно. Докъде искате да стигнем? Попитал от Карът. Чак до Луксор ли? Просто продължавай, отвърна Кърт. Приятно и бавничко. Ще ти кажа, когато ни омръзне. Мъжът продължи и те подминаха влекач, който буташе няколко баржи, и ферибот, претъпкан с туристи, който наду свирката си няколко пъти по неведоми причини. Всичко по брега беше от бетон. От двете страни на реката се издигаха жилищни блокове, хотели и бизнес сгради. Минаха под моста 6 октомври, докато трафикът ръмжеше по него. Клаксони виеха, отработените газове се спускаха към водата. Не е точно романтичен круиз, каза Рената. Очаквах фелуки и дървени рибарски лодки. Мъже, които хвърлят мрежи в плитчините. Все едно сме по Хътсън, където минава през Манхатън, отвърна Кърт. Кайро е най-големият град в Близкия изток. 8 милиона души живеят тук. Струва ми се жалко, каза тя. Нагоре по реката е доста по-примитивно, обещай той. Чух, че крокодилите дори се върнали в язовира Насър. Но да се надяваме, че няма да стигнем чак до там. Искаш романтика. Каза Джо. Погледни това. В далечината пирамидите на Гиза се издигаха над града. Следобедната мръня отцветяваше небето в оранжево и самите пирамиди бяха розови и сякаш сияеха. Тази гледка като че ли само засили съжалението на Рената. Винаги съм искала да видя пирамидите отблизо. Но едва ги виждам от толкова сгради. Сякаш са построили града точно под носа на сфинкса. Дори Кърт беше изненаден. Когато идвах тук като дете, се изкачихме чак до върха на Хеопсовата. Между реката и пирамидите имаше само палми, зелени полета и ниви. Често се питаше дали ще дойде времето, когато всеки квадратен сантиметър земя ще бъде покрит с бетон. Не на такова място искаше да живее. Какво прави нашият приятел? Попита, за да смени темата. Още се движи на юг, прошепна тя. Но пресича към другия бряг на реката. Кърт свирна на лодкаря. Заведи ни ей там, и посочи. Мъжът промени курса и лодката пое по диагонал през реката, сякаш право към пирамидите. Когато наближиха западния бряг, хоризонтът скри върховете на древните руини в далечината, но се разкри нова гледка, огромен строителен проект по брега, с кранове, булдозери и бетонобъркачки. Преустройваха голям участък по край реката.
Сгради, паркинги и паркове бяха пред завършване. Оградите около обекта бяха покрити с огромни банери, обявяващи на арабски и английски строителна компания Озирис. Дейностите на сушата бяха впечатляващи, но вниманието на Кърт бе привлечено от строителството по реката. Той видя изкопан до речния бряг канал. Беше поне 30 метра широк и 800 метра дълъг. Като погледна сателитните данни на таблета на Рената, видя, че каналът продължава по край целия проект. Дебела бетонна преграда го отделяше от реката, кипяща бяла вода се изсипваше от другия му край. «За какво е това?» попита Джо. «Прилича на бърза и в клисура в Монтана», отвърна Кърт. Лоткарят извика към тях. «Водно-електрическа централа», каза той. «Електрическа компания Озирис». Рената вече вдигаше очи от екрана. Прав е, според интернет водата е отклонена от реката и тече по канала и през подземни турбини. Генерира повече от 5000 мегавата на час. На уебсайта си Озирис твърдят, че изграждат още 19 такива централи по реката, достатъчни, за да задоволят всички бъдещи енергийни нужди на Египет. Не е лош начин за производство на електричество, каза Джо. Избягваш проблемите с големите язовирни стени и всички вреди, които причиняват на речните екосистеми, и накрая пак получаваш електричество. Кърт не можеше да не се съгласи. Всъщност, един бърз поглед му показа, че системата е подобна на генераторната система, която Нампт използваше, за да осветява римския кораб при разкопките. Но нещо не беше наред. Отне му минута да се сети какво. Тогава защо в края на канала има водопад? Не виждам водопад, каза Рената. Е, не говоря за Ниагарския водопад, каза Кърт. Но погледни по-внимателно. Има разлика между нивото на водата, която тече по канала и нивото на самата река. Като че ли поне няколко стъпки. Рената и Джо заслониха очи да видят за какво говори Кърт. Прав си, каза Джо. Водата тече надолу от канала, сякаш се излива от тръба. Не става ли така при язовирна стена? Попита Рената. Само дето тук няма язовирна стена, каза Кърт. По законите на механиката на флуидите водата в канала трябва да е на същото ниво като водата в реката. Не само това, но и скоростта и трябва да е по-малка от тази на водата в реката, защото водата в канала задвижва и онези гигантски турбини. При подобен проект обикновено трябва да се справяш с намаляването на скоростта и нямаш водопад на края. Може би са измислили начин да ускоряват водата, който не ни е известен, каза Джо. Може, отвърна Кърт. Така или иначе не е наш проблем. Той се обърна към Рената. Къде е сега нашият приятел? Може би е наш проблем, каза Рената, като вдигна поглед от екрана. Той спря точно до строежа и продължи по брега. Като че ли смята да влезе в главната сграда. Кърт вдигна малкия бинокъл и погледна към строежа. От това разстояние успя да види силната охрана. Патрулираха стражи с кучета, други проверяваха колите, които минаваха през портала. Повече прилича на военна база, отколкото на строителна площадка. Истинска крепост, каза Джо. И нашият приятел Хасан потърси убежище там. Сега какво? Попита Рената. Ще изровим всичко възможно за Озирис Интернешънъл, каза Кърт. И ако Хасан не излезе скоро, ще трябва да намерим начин да влезем. Това ще е много по-трудно, отколкото проникването в музея в Малта, отбеляза Рената. Трябва ни просто официален повод да влезем, предположи Кърт. Нещо правителствено. Някакъв шанс нашите приятели от италианското разузнаване да се обадят тук-там? Рената поклати глава. Тук имаме толкова влияние, колкото вашата страна в Иран. Никакво. Предполагам, че сме сами, както обикновено. Може би не, ухили се широко Джо. Познавам един човек, който вероятно ще е в състояние да ни помогне. Египетски правителствен чиновник, който ми дължи услуга. Дано е голяма, каза Рената. Най-голямата, отвърна Джо. Тя остана объркана, но Кърт внезапно осъзна за какво говори Дзавала. Почти беше забравил, че той е национален герой в Египет, един от малкото чужденци, награждавани с ордена на Нил. Вероятно можеше да получи каквото поиска. Майор Едо, каза Кърт, като си спомни човека, на когото Джо беше помогнал. Той беше повишен до бригаден генерал благодарение на мен, изтъкна Джо. За това ли ти дължи услуга? Попита Рената. Нищо подобно, отвърна вместо него Кърт. Пред теб стои човекът, който спаси Египет,
като предотврати срутването на язовирната стена на Асуан. Това ти ли си? Попита Рената. Тази новина бе обиколила целия свят. Е, помогнаха ми малко, призна Джо. Тя се усмихна. Но ти си човекът. Той кимна. Много съм впечатлена, Джо. Това ще ни осигури малко помощ. И Кърт мислеше така. Пристъпи към носа и каза на лодкара. Благодаря за отделеното време. Готови сме да се върнем на пристанището. Лодката обърна. Сега оставаше само да открият бригаден генерал Едо, преди Хасан да напусне сградата. 43. Джо седеше на меко кресло в лъскав офис в центъра. Модерно обзавеждане, приглушено осветление и лека музика създаваха аурата на успех. Това беше съвсем различно от бурната нощ преди години, когато срещна за първи път майор Едо в задимената стая за разпит. И това не беше добра промяна. Значи вече не си военен, каза Джо. Косата на Едо беше по-дълга, приликата с Кларк Гейбъл се беше засилила сега, когато беше сменил униформата с изискан костюм. Реклама, каза Едо. Вече съм в тази игра. Доста по-лъскаво е. И ми позволява да бъда, той размаха артистично ръце, креативен. Креативен. Ще се изненадаш колко зле се приема креативността в армията. Джо въздъхна. Радвам се за теб, опита да прозвучи искрено. Просто съм изненадан. Какво се случи? Последно чух, че са те направили генерал. Едо се облегна в креслото си и свира мене. Промени. Големи промени. Първо, протестите. После всичките тези битки. Превърна се в революция. Едно правителство падна. Ново правителство се появи. А после, разбира се, протестите започнаха отново и правителството падна. Много военни бяха прочистени. Аз бях принуден да се уволня без пенсия. И си избрал рекламата като нова кариера. Зет ми направи състояние в този бизнес, каза Едо. Като че ли всички искат да продават нещо на някого. Джо се зачуди дали все пак има някакъв начин Едо да им помогне. Сигурно не можеш да ни уредиш среща с главните шефове на Osiris Corporation. Едо се наведе напред и се концентрира. Osiris ли? Попита с явна тревога. В какво си се забъркал, приятелю? Ами сложно е. Едо отвори чекмедже и извади пакет цигари. Пъхна една между устните си, запали я и започна да я размахва, докато говореше, без да я слага в устата си. Поне някои неща не се бяха променили. Аз не бих се закачал с Osiris на твое място. Защо? Попита Джо. Кои са те? Кои са те ли? Те са всички, които преди държаха властта. Може ли да бъдеш по-конкретен? Попита Джо. Старата гвардия, каза Едо. Военните, които бяха свалени от власт преди няколко години. Военните, които контролираха Египет, откакто свободните офицери взеха властта през 1952 година. Те стояха начело. Насър беше военен. Садат беше военен. Мубарак също военен. Те управляват през цялото това време. Но има и нещо повече. Сигурен съм, че си чувал термина военно-промишлен комплекс. В Египет ние издигнахме това до напълно ново ниво. Военните притежаваха повечето корпорации, те решаваха кой да получава поръчките. Те назначаваха приятели, за да ги възнаградят, и врагове, за да ги усмирят. Но след революцията положението се промени. Следят ни твърде изкъсо. И така се появи Osiris. Управлявана е от човек на име Тарик Шакир. Той беше полковник от тайната полиция. Имаше големи амбиции да управлява страната някой ден. Но знае, че миналото му ще му попречи. Затова с помощта на останалите от старата гвардия намери друг начин. Те получават всички поръчки. И не само правителствените, но и останалите. Всички се страхуват от тях. Дори политиците. Значи този Шакир издига кралете, без самият той да е крал, каза Джо. Едо кимна. Никога не би излязъл на светло, но той държи голямата власт, както тук, така и зад граница. Видя ли какво стана в Либия, Тунис и Алжир? Разбира се. Новите правителства в тези страни са сформирани от приятели на Шакир. Негови съюзници. Чух, че са от старата гвардия в собствените си страни, каза Джо. Така е. Сега разбираш как всичко е свързано. Джо имаше чувството, че нагазват по-дълбоко от очакваното с всяка крачка, сякаш бяха уловили на кукичката си малка риба, която е налапана от по-голяма, която пък бе преследвана от гигантска акула. Osiris има част на армия, каза Едо.
Отцепници от редовната войска, мъже от специалните части, убийци от тайната полиция. Всички твърде неудобни за редовните военни могат да намерят убежище при Озирис. Джо потърка челото си. Все пак трябва да влезем в онази сграда. И нямаме време да чакаме покана. Животът на хиляди хора зависи от това. Едо изтръска малко пепел от цигарата си, стана и започна да крачи из стаята. На Джо му се стори, че нещо в погледа му се промени, стана по-пресметлив. Едо опря ръце на стената и погледна към тавана. Като че ли офисът го ограничаваше, сякаш се чувстваше твърде едър, за да бъде затворен между тези стени. Обърна се към Джо с щракване на токове. Вероятно ако помогна на враговете на Озирис, това ще е краят на кариерата ми в рекламата, но ти го дължа. Египет ти го дължи. Смачка красноречиво цигарата. Освен това ми писна от този бизнес. Нямаш представа какво е да работиш за зетци. По-лошо е от армията. Джо се засмя. Ще сме благодарни за помощта ти. Едо кимна. А как ти и твоите приятели смятате да влезете в сградата на Озирис? Предполагам, че директна фронтална атака и скачане от хеликоптер не са възможни. Джо кимна към рецепцията, където Кърт и Рената разглеждаха диаграми и чертежи, свалени на iPad-ай. Още не съм сигурен. Приятелите ми работят по въпроса. И на мен ми се ще да чуя плана. Едо им помаха да влязат. Последваха представения. После минаха към същината. Колегите ми изпратиха схемите на електроцентралата на Озирис, каза Рената, като излезе напред и сложи iPad-а на писалището, за да могат всички да го виждат. Ако приемем, че тези чертежи са точни, мислим, че открихме слабо място. Тя почука по екрана, докато се появи снимка на обекта с по-висока резолюция. Тя включваше реката и околния район. Охраната от към улицата е многопластова и е почти непреодолима, което означава, че единственият начин да влезем е от към реката. Ще ни трябва лодка, водолазно оборудване за трима и лазер с средна честота, зелен ще е най-добре, но всичко подобно на таргетиращ военен лазер ще свърши работа. Едо кимна. Мога да се добера до такива неща. После? Кърт пое нататък. Движим се по реката до този участък, на 800 метра южно от централата. Аз, Джо и Рената ще влезем във водата и ще се носим с течението, като се придържаме към западния бряг. Ще се плъзнем в канала, ще заобиколим първите турбини и ще продължим надолу до място точно пред втората турбина. Тук. Звучи лесно, каза Едо. Сигурен съм, че ще има усложнения, добави Джо. Разбира се, каза Кърт и се обърна към Рената. Ще превключиш ли на схемата? Рената натисна екрана и се появи чертеж на водния канал. Не би трябвало да има проблеми с влизането в канала, каза Кърт. Но щом влезем, трябва да минем по край турбините. Тъй като ще е нощ, можем да предположим, че те ще са на минимална мощност, но това може да се промени всеки миг. И дори ако са спрели, пак ще се въртят бавно. Слагаме ги в списъка с неща за избягване, каза Джо. Точно така. И това ще стане най-лесно, като се придържаме към вътрешната стена. Има достатъчно място около първите турбини. Щом ги подминем, продължаваме към втория етап. Тук вече става интересно. Джо забеляза две неща на диаграмата. Втората турбина беше по-голяма. И имаше две издатини на стената към края на огромния въртящ се диск. Приличаха на палчета в машина за флипър. Той ги посочи. Отклоняващи шлюзове, каза Кърт. За да вкарват повече вода през витлата на турбината в моменти на пиково потребление. В свито положение те се прибират към стените и част от водата минава по край турбината. Но когато са в отворено положение, краищата им се опират директно в турбината. Няма начин да бъдат заобиколени, освен ако не излезем от водата, преди да стигнем до витлата. Посочи място на схемата. Тук има стълба за поддръжка, заварена за шлюза. Придържаме се към стената, хващаме се за стълбата и се изкачваме. Изглежда доста просто, стига шлюзовете да са прибрани, каза Джо. Но ако са разтворени, имаш ли някаква представа как това влияе на течението? При пълното им разтваряне течението се удвоява и точната му сила ще зависи от наличния воден поток. По това време на годината обикновено е два възела. Два възела не са проблем, каза Джо, но четири ще бъдат. Кърт кимна. За този риск говореха. Джо обмисли вероятностите. Нямаше причина централата да работи на пълна мощност посред нощ. Пиковото потребление беше след обед.
Ако приемем, че няма да станем на пюре, добави Кърт, следващият ни проблем започва на повърхността. Със сигурност имат камери, изтъкна Едо. Този път отговори Рената. Имат. Тук и тук. Но тези две камери са насочени навън, за да заснемат всеки, който се приближава към съоръжението. Щом подминем първите турбини, трябва да се тревожим само за една камера. Монтирана е тук, каза тя и посочи друго място. Сканира целият ръб на вътрешната стена. Този, по който ще трябва да минем. Затова ви трябва лазерът, каза Едо. Именно, отвърна Рената. Фокусиран лазер може да претовари сензора. Вие ще отговаряте за това, най-подходящият ъгъл ще е от брега нагоре срещу течението и от отсрещния бряг. След като го насочите към камерата, сензорът ще се опитва да обработи сигнала и те няма да виждат нищо, освен празен екран. Кърт продължи. Щом камерата ослепее, можем да излезем от водата. Тръгваме по ръба и минаваме през тази врата. Колко време да държа лазера включен? 2 минути, каза Рената. Само толкова ни трябва. Ами алармите и вътрешните охранителни камери? Попита Едо. Мога да ги обезвредя, щом влезем вътре, обеща тя. И алармите, и камерите се контролират от програма, наречена Халифакс. Нашите специалисти ми казаха как да я хакна. Рената извади на екрана схема на вътрешността. Знаем, че Хасан влезе през тази врата. Сигналът му остана силен, докато вървеше по коридора и после вероятно се качи в този асансьор. Ако се съди по отслабването на сигнала и изчезването му след това, трябва да предположим, че е слязъл на по-долно ниво, а не се е качил нагоре. Което означава, че ще е в контролната зала на електроцентралата ето тук. Сигурни ли сте, че не влизате в капан? Попита Едо. Не е нужно да ви казвам, че влезете ли там, вече няма кой да ви помогне. Знаем, отговори Кърт. Повярвайте им, не мога да си представя защо Хасан ще седи в тази сграда и ще гледа нивата на електричеството. Но телефонът му предава оттам, докато не изгуби сателитната връзка. И дори ако не е там, Озири се свърза на някак с това. Което означава, че няма да навреди да огледаме. Всички сте много смели, каза Едо. Аз какво да правя, докато сте вътре? Просто ще ни чакате надолу по реката, каза Кърт. Ако открием Хасан, ще го доведем. Ако не го открием, ще обиколим, ще пропуснем магазините за сувенири и ще се приберем право у дома. 44. Няколко часа по-късно те отново бяха в Нил, напредваха срещу течението с моторницата на един приятел на Едо. Водолазно оборудване за трима беше опаковано заедно с лазер и триножник. Нощта вече разстилаше пелена от мрак над района и движението по реката не беше така оживено като през деня. Луната не беше изгряла, но прозорците на високите жилищни сгради и хотели разливаха светлина по водата. Когато наближиха електроцентралата на Озирис, Кърт погледна по течението. Водата в другия край на канала се движи по-бавно сега. Сигурно им трябва по-малко електроенергия, предположи Рената. Това е добър знак, добави Джо. И все пак нещо не се връзва, отвърна Кърт. Но пък при спокойна вода ще влезем по-лесно в канала и ще стигнем до брега. Джо беше насочил уред за нощно виждане към канала. Като че ли шлюзовете са прилепени към стената. 1:0 за логиката. Едо ги поведе нагоре по реката, преди да смени курса и да свърне към западния бряг. Докато позиционираше лодката, Кърт, Джо и Рената се приготвиха за гмуркане. Вече бяха с черните водолазни костюми под обикновените дрехи, но трябваше да сложат устройствата за компенсиране на плаваемостта, своите УКП, да закачат кислородните бутилки и да проверят регулаторите. Кислородните бутилки от неръждаема стомана бяха стари и матови, затова не отразяваха много светлина. Плавници, непромокаеми кесии към костюмите и водолазни светлини с ниска интензивност, които да им позволяват да се следят взаимно, допълваха екипировката. Липсваха единствено ускорителите, които ги придвижваха под водата, и подводната комуникационна система. Стандартните знаци с ръце трябваше да свършат работа. На позиция сме, каза Едо. Кърт кимна, после Джо се плъзнаха под водата и увиснаха до лодката. Рената провери за последно компютъра, преди да се присъедини към тях. Някакви колебания? Попита Кърт. Не, отвърна тя. Само исках да се уверя, че мишената ни не е напуснала сградата, преди да си направим целия този труд да влезем вътре. Сигурно телефонът му още е извън обхват. Каза Кърт.
Тя кимна. Тогава какво чакаме? Попита той. Да вървим. Сложи маската, захапа регулатора и се отблъсна от лодката. 45. Нощното гмуркане беше трудно и при най-добрите обстоятелства. Да се носиш в мрака, в река, изпълнена с насрещни течения, пясъчни плитчини и други препятствия беше още по-трудно. Но докато се придържаха към западния бряг, нямаше да изпуснат целта си. В течния мрак Кърт използваше само краката си, риташе бавно и плавно, като притискаше ръцете до тялото си. Ограничаваше скоростта, заедно с течението, до 3 възела. С това темпо изминаха 10 минути, докато стигнат до отворена канала. Кърт се спусна към дъното, водата около него стана черна като катрани от повърхността се виждаше само леко сияние. На тази дълбочина щеше да е невидим за всеки на брега, но малкото количество светлина все пак щеше да му помогне да се ориентира. Той пое наляво и погледна назад. В мрака видя двете сияещи светлинни накитките на Джо и Рената. Двамата бяха свързани и плуваха заедно. Неговата светлинка бе насочена към тях, за да могат да я следват. Напред се появи смътно сияние. Това бяха прожекторите на строителния обект, които обливаха със светлина реката. Бяха на прав път. Сега, когато във водата проникваше светлина, Кърт се спусна малко по-дълбоко. Заплува напред, спря под първите прожектори и зърна бетонната стена, която разделяше канала от реката. Трябваше да остане отляво, или рискуваше да бъде отнесен от другата страна от течението или струята. Влезе в канала без проблем. Течението бе постоянно, но обкръжението му вече беше напълно различно. Втора вълна светлина опъстряше водата и в мекото сияние той видя стената вдясно и бетонното дъно на канала. Напред се виждаха издатини с формата на ромб по дъното, за да засилват турбуленцията на водния поток. Той мина над тях, плуваше близо до вътрешната стена и забави, като накрая просто се носеше с течението. Стайдъх, за да спре струята балончета, която можеше да бъде забелязана на повърхността, докато беше в сянката на стената. Появиха се първите турбини, издигаха се от мрака като кораб, изникващ от мъгла. Мътно сиви от начало безразличими подробности, те напомниха на Кърт за двигатели на 747. Всяка беше с диаметър 15 метра и имаше десетки витла, штръкнали от централната главина като вентилатор. Той чуваше штракането на перките, които се въртяха бързо от течението. Кърт се придържаше към вътрешната стена и се плъзна през пролуката между нея и най-близката турбина. Озърна се назад и видя, че Джо и Рената го следват. Когато минаха през централната секция на канала, започна вторият етап. Кърт забави дори още повече, сега просто се носеше и риташе само за да се придържа към стената. Не искаше да пропусне стълбата за поддръжка, която беше единственият им изход. Чу се и друг шум. Тази вибрация беше по-дълбока и по-страховита, като бученето на далечно корабно витло. Главната турбина беше пред него. Тя бе почти два пъти по-голяма от първите и заемаше по-голяма част от канала. Чу звука много преди да забележи витлата, когато предният край на дефлекторния шлюз се появи. Точно както се надяваха, той беше свит плътно до стената. И макар че цветът му изглеждаше по-светъл във водата, пак контрастираше силно с сивия бетон. Кърт се понесе по край шлюза и се огледа за стълбата за поддръжка, посегна към нея и се хвана с две ръце още щом я видя. Извитите пречки бяха заварени за стоманения шлюз стабилни и лесни за хващане. Кърт посегна надолу, разхлаби плавниците си и ги остави да се понесат с течението. Гледаше ги как изчезват надолу по канала. Водата в канала сега се движеше не по-бързо от самата река, но беше по-плътна от въздуха и удържането на позицията му срещу течението бе като да се опитва да устои срещу силен вятър. Гледаше как Джо и Рената приближават. Рената стигна първа и се хвана за същата секция от стълбата като Кърт. Джо се хвана за пречките под тях. Също като Кърт, и те бързо се отърваха от плавниците и качиха крака на стълбата за допълнителна опора. Джо вдигна палец. Кърт погледна към маската на Рената, само на сантиметри от неговата. Тя се усмихваше. Направи му знак за окей с пръсти. Бърз поглед към оранжевия часовник док само показа, че се движат добре с времето. Сега трябваше да чакат. Имаха цели 3 минути, преди Едо да активира лазера и да ослепи камерата на бетонната пътечка горе. Едо вече беше изтегли лодката на брега, а лазерът беше разопакован и монтиран на триножника си.
Това беше цивилна система, предназначена за наблюдение, но не много по-различна от таргетиращите системи, които бе използвал в армията. След като нагласи всичко, Едо погледна през окуляра и откри камерата, която трябваше да ослепи. Увеличи изображението, фокусира лещите точно и отстъпи назад. Погледна си часовника. Имаше 2 минути. Не му оставаше да стори друго, освен да натисне бутона. Купнееше за цигара просто за да минава времето. Брегът беше пуст, но някакъв звук наруши усамотението. Звук на приближаващ хеликоптер. Светлината в небето може би се отправяше към сградата на Озирис. Едо я проследи с поглед, за да е сигурен за посоката. Когато машината кацна, той се зачуди кой ли може да има работа в Озирис посред нощ. Увиснали на стълбата в канала на 9 метра под повърхността, Кърт, Рената и Джо нямаха представа за приближаването на хеликоптера. Те се справяха с други промени, силен механичен трясък, последван от значително засилване на течението. Нагоре от позицията им един кръгъл люк в стената се отвори. Той беше с размерите на голяма отточна тръба от система за отводняване прибори. Когато тя заина широко, течението започна да се засилва, защото огромно количество вода изтичаше от отворилата се тръба. Те се вкопчиха за стълбата, за да са възможно най-малко препятствие срещу водното течение. Усещаха силата на напора му. Кърт рискува да си погледне часовника. 1 минута. Втор обучене ги разтърси силно. Вибрацията мина по стълбата и през телата им, когато целият дефлекторен шлюз потрепери и започна да се движи. Рената погледна Кърт. Очите й бяха широко отворени от тревога. Той не беше изненадан, това бе доста по-голям проблем. Шлюзът се завърташе в отворена позиция и това щеше да ускори още повече водното течение. Голямата турбина се завъртя по-бързо, щом пролуката около нея се стесни и бученето се засили. Когато шлюзовете ограничаха водата само до турбината, силата й щеше да е твърде голяма, за да могат да устоят, и щяха да се пуснат от стълбата и да бъдат повлечени към витлата. Кърт посочи нагоре и Рената кимна. Той откопча ремъците си и се обърна странично на течението, като се измъкваше от хамута. Кислородната бутилка и маската бяха откъснати от него от течението и повлечени надолу. Той тръгна пръв, като пускаше само 1 ръка и се заискачва по стълбата бавно и методично. Всяка стъпка нагоре беше усилие. Всяко местене на ръка и крак бе борба с порива на водата. Когато наближи върха, той погледна надолу. Рената и Джо го следваха. Той отново погледна часовника си. 10 секунди. Започна да отброява. 3. 2. 1. Време беше. Показа се на повърхността и се качи върху дефлекторния шлюз. Беше чудесно да е извън шуртящата вода, но опасността още не беше свършила. Движещият се шлюз беше дълъг само метър и подсилената стомана и жълтата боя бяха мокри и хлъзгави. Кърт остана приклекнал ниско и стабилно. Водата се издигна до шлюза, където течението бе отклонено към турбината, докато зад него беше с няколко стъпки по-ниска и се завихряше на пенест въртоп. Бяла вода кипеше зад турбината, шумът и яростта й отекваха по канала и в околните сгради. Тътенът беше твърде силен, за да го надвика, затова, когато Рената се появи, той само посочи. Също като него и тя се беше освободила от водолазното оборудване. Кимна и тръгна по горната част на шлюза. Джо се появи след тях, също без бутилките. Последваха Рената по отклоняващия шлюз към бетонната пътека и после по ръба към сервизната врата. В далечината Кърт видя зелено сияние там, където лазерът осветяваше лещите на камерата. Браво на теб, Едо. Много лош късмет да се отвори така шлюзът, каза Джо. По-изненадваща беше другата тръба, каза Кърт. Не видях никакви други тунели на чертежите. Нито пък аз, каза Джо. Но ако няма такива, откъде идва всичката тази вода? Ще мислим за това по-късно. Кърт си погледна часовника и се обърна към Рената. Имаме по-малко от минута, преди Едо да изключи лазера. Тя вече действаше. Времето е достатъчно. Разкопча непромокаемата кесия на костюма си и извади 2 куки. Мушна ги в ключалката на вратата и те помръднаха вътре. На 10 крачки от вратата тя откри панела за алармената система. Свали капака му и включи малко устройство в слота. Цифри и букви се заизливаха по екрана на устройството, докато минаваха през 10 милиона възможни кодове и деактивираха алармата. След 5 секунди светлинката на панела стана зелена. Това беше, рече тя.
Алармите са изключени, а вътрешните камери са на стоп-кадър. Ще продължат да показват едно и също през следващите 25 минути. До тогава би трябвало да можем да се движим свободно. Значи до тук и с алармената система, за която дадох толкова пари миналата пролет, каза Кърт. Напомни ми да си взема куче, отвърна Джо. Старите методи са най-добри. Рената кимна и прибра малкото устройство в кесийката си, после дръпна ципа. Да вървим, каза Кърт. Те тръгнаха по коридора и бързо откриха стълбището. Три площадки по-надолу чуха писклив жужащ звук. Помещението с генератора, каза Джо. Кърт открехна вратата и надникна вътре. Още бяха един етаж над най-долното ниво. Помещението беше огромно, до отсрещната стена имаше няколко стотин крачки, а таванът бе на 18 метра височина. Вътре имаше редица овални корпуси. Всеки широк 10 метра и поне 5 висок. Все едно сме до язовирната стена на Хувър, каза Джо. Електроцентралата, каза Кърт, точно като на плановете. Нещо друго ли очакваше? Попита Рената. Не знам. Имах чувството, че не е само това, щом Хасан се скри тук. На мен ми изглежда нормално, каза Джо. Водата върти голямата перка в реката, която е свързана с тези генератори. Съгласен съм, каза Кърт. Освен това изглежда пусто. Не виждам не само Хасан, но и когото и да било. Може би той наистина е изключил телефона и си е тръгнал. Възможно ли е да е разбрал, че го следим? Съмнявам се, каза Рената. Затвориха вратата след себе си и Кърт тръгна приведен напред. Джо и Рената го следваха. Вратата на асансьора в другия край на залата се отвори. Група мъже излязоха от кабината и тръгнаха през помещението. Трима бяха с черни униформи, други трима с различни, подобни на арабски одежди, а последният беше с тъмен бизнес костюм, бяла риза и вратовръзка. Мъжете за миг се скриха от поглед, после се появиха в другия край на един от генераторите. Почти по същото време жуженето, изпълващо залата, промени височината си и започна да забавя. Някой изключва захранването, каза Джо. Ако го бяха направили преди 5 минути, щяха да ни спестят доста стрес, каза Кърт. Виенето на генераторите се забави и накрая спря. Зелените светлини над всеки корпус се смениха с кехлибарени, а после с червени. Мъжете долу продължиха към място близо до отсрещната стена, където спряха пред компютърен панел. Видяхте как генерираме електричество, каза един от мъжете, гласът му се понесе из тихата зала и стигна до Джо, Кърт и Рената. Сега разбирате защо нямате друг избор, освен да изпълните исканията ни. Това е нелепо, каза един от арабите. Дойдохме тук, за да говорим с Шакир. Английският му бе с силен акцент. Покиманията и жестовете на другите двама беше очевидно, че говори от тяхно име. Ще говорите, каза мъжът с костюма. Той няма търпение да преговаря с вас. Този звучеше като европеец, италианец или дори испанец. Да преговаря. Попита арабинът. Беше ни обещана помощ. Какви номера въртите, Пиола? Кърт забеляза реакцията на Рената при произнасянето на името. Никакви номера, отвърна Пиола. Но е важно да разберете какво е положението ви, преди да преминете към сделката. За да не направите глупава грешка. До тях един от униформените написа нещо на клавиатура. Когато приключи, панел от стената се плъзна нагоре като гаражна врата. Зад него имаше тъмен тунел. Единственото, което Кърт забеляза в него, бяха металните релси, които блещукаха смътно сияние, и извитата стена на огромна тръба. Бяла вагонетка с тъп нос чакаше на релсите. Тя му напомни за автоматичните колички на SkyTrain, които бяха станали нещо обичайно на много летища. Ако съдим по геометрията, бих казал, че това е същата тръба, която се опита да ни събори от стълбата, каза Джо. Рената се огледа. Не съм хидроинженер, но има ли логика да съществува тунел, който е на 90 градуса от течението на реката? Не, отвърна Джо, аз съм инженер. Онази вода трябва да идва от някъде другаде. Долу започна нов спор. Този път говореха по-тихо и твърде бързо, за да ги разберат. Вероятно спорят дали да се качат в количката, предположи Джо. Само за протокола ще кажа, че аз не бих. За нещастие, каза Кърт, ние точно това ще трябва да направим. Разкопча своята непромокаема торбичка и извади 9-милиметрова берета и започна да слиза по стълбите. Да вървим. 46. В
охранителния център на водноелектрическата централа Озирис засякоха нефункциониращата камера. Един охранител на пост опита да я рестартира, като мина през всичко, от промяна в контраста и яркостта, а после я включи и изключи няколко пъти. Когато усилията му се провалиха, той извика началника си. Какво мислиш? Като че ли сензорът е изгорял, каза началникът му. Все още се вижда нещо по периферията, но всичко друго е размазано. Можеш ли да го смениш? Стига да имаме нов сензор, каза техникът. Отиде до шкафа с резервни части и зарови из кутиите, натрупани на лавицата. Откри каквото търсеше. Тук има един. Колко време ще отнеме? Не повече от 20 минути. Тогава го направи, каза началникът му, като се настани пред компютърния екран. Аз ще чакам тук. Обади се, когато си готов да я тестваме. Техникът взе инструментите си и тъкмо щеше да излезе, когато камерата заработи. Това е странно, каза началникът му. Пуснах диагностичните проверки. Вече всичко изглеждаше наред. Но дали задълго? Най-добре все пак го смени, каза той. Ако е от сензора, ще се изключи отново всеки момент. Техникът кимна и излезе. Началникът погледна часовника на стената. Имаше малко повече от час, преди да застъпи третата смяна. На километър и половина от съоръжението на Озирис Едо вече опаковаше. Сгъна триножника и го прибра, сложи капачките върху лазера и на обектива и пъхна всичко в кутия. Постави я на предната седалка, за да може да я хвърли през борда, ако някой го спре. Блъсна лодката, избута я пак в реката и се качи на борда. Включи двигателя и натисна дросела на четвърт мощност. Нямаше нужда да привлича внимание към себе си, нямаше причина и да бърза. Планът бе да чака на километър и половина от електроцентралата, надолу по течението. Щеше да е близо до западния бряг, да чака на котва с всички включени светлини. Ако тримата успееха да излязат невредими, щяха да се понесат по реката, да го забележат лесно и да доплуват до кърмата. Планът беше прост. А простите планове са най-добри. При тях няма какво толкова да се обърка. Но, една предпазлива част от съзнанието му не го оставяше на мира, все пак нещо можеше да се обърка. Извади руския пистолет от кобура си и вкара патрон в цевта. Надяваше се да не му трябва, но искаше да е подготвен. 47. Джо и Рената следваха кърт надолу по стълбите, движеха се бързо и тихо. В колона те прекосиха залата с генераторите, стигнаха до отворения участък от стената точно когато той започна да се затваря. Влизаме, каза Кърт и се шмугна в мрака. Джо и Рената го последваха. И тримата бяха вече в тунела, когато вратата се затвори. Под вратата нямаше пролука и мракът бе почти пълен. В далечината виждаха светлините на количката, които пълзяха по стените и тавана. Друга количка стоеше празна на релсите до тях. Да видя ли дали мога да подкарам това чудо? Попита Джо. Или ще сме пеша? Кърт погледна по тунела. Другата количка се отдалечаваше бързо и не показваше признаци, че ще спира. Шумът на двигателя й отекваше в стените. Странната акустика пречеше да се прецени разстоянието, но пак тя щеше да попречи и на мъжете в количката да осъзнаят, че някой ги следва. Да вземем вагонетката, каза Кърт. Вече се поразтъпках достатъчно днес. Джо се качи в количката и намери уредите за управление. Когато Рената се качи, Кърт отиде да счупи фаровете. Можехме просто да ги заключим, каза Джо. Само казвам. Кърт се сепна. Да, не беше зле. Джо натисна няколко бутона и дръпна един смукач, за всеки случай. Натисна бутона за стартиране. Три малки индикатора на панела светнаха, но нищо повече. Захранваният с акумулатор мотор като на голф количка си остана изключен, докато той не натисна дросела. Всички на борда. Кърт отиде при Рената отзад, Джо натисна лоста наред и електрическите двигатели се включиха. С леко жужене количката пое в мрака, като се движеше бавно и поддържаше голяма дистанция от първата количка. Тунелът не извиваше, тръбата вляво от тях не свършваше. Та за какво е тази тръба? Попита тихо Рената. Явно продължава далеч от реката. Може да е отточна тръба. За дрениране, каза Джо тихо. Струва ми се малко голяма за град в пустинята, където не вали често, каза Рената. Може би цялата градска канализация се събира на едно място и после се влива в тази тръба. Това не е отточна тръба, каза Кърт.
От нея изтече вода, докато бяхме в канала, а не е валяло от седмици. Тогава откъде идва водата? Попита Джо. Нямам представа, каза Кърт. Може би от някой друг проект на Озирис, за който не знаем, каза Рената. Може би, отвърна Кърт и промени темата, мъжът с костюма. Един от арабите го нарече Пиола. Ти като че ли разпозна името? Знаеш ли кой е? Вероятно. Алберто Пиола е един от лидерите в нашия парламент. Той беше отявлен критик на американската намеса в Египет, особено в Либия. Това е болна тема за него и за мнозина в моята страна, защото Либия на времето беше наша колония. Какво ще прави тук? Попита Кърт. Особено сега, когато половината континент се разпада. Ако съм чула правилно, той е тук да преговаря за нещо. Но за какво точно, нямам никаква представа. Мисля, рече Кърт, че той е тук да преговаря за някаква полза за Озирис. Полза? Попита Рената. Ами помисли. Ако се съди по това, което майор Едони каза, Озирис се е издигнала от нищото и е станала водеща сила. Шакир, мъжът, който я ръководи, се изживява като създател на крале. Той е свързан с Старата гвардия. А Старата гвардия, повелена така бързо преди няколко години, сега е във възход във всички тези други страни, издига се с неподозирана скорост. Всичко това подпомогнато от внезапен недостиг на вода, който никой не може да обясни. Той ги погледна, те чакаха да продължи. Преди да отвлечем Пол и Гамей от тяхната ваканция, те работеха с един либийски хидролог. Прочетох доклада по време на полета до тук. Предимно геология. Но според някои тестове, които Пол е провел, под Либия има дълбок водоносен хоризонт, който е захранвал с вода повърхността. Внезапно водата започва да се движи, създава отрицателно налягане вместо положително и помпите стават безполезни. А ето ни сега тук, под пясъците на Египет, до тръба, през която може да мине камион и която като че ли източва тонове вода в секунда и просто ги излива в Нил. Предполагаш, че Озирис са причинили сушата, за да предизвикат размирици? Попита Рената. Ако има човешка намеса, не виждам друг смотив. Или средство. А Пиола? Той иска влияние в Либия. Това струва пари. Или е дошъл да плаща, или да взима. И в двата случая е част от това. А сушата му помага. Джо огледа тръбата. Не знам колко вода трябва да източиш от водоносния хоризонт, за да причиниш това, което предполага Пол, каза Джо. Това е голяма тръба, изтъкна Кърт. Разбира се. Но не достатъчно голяма. Ами ако са 19 такива? Попита Кърт. Според уебсайта им Озирис имат 19 водноелектрически централи по течението на Нил. Ами ако всичките източват вода от водоносния хоризонт? Джо кимна. Като черпят енергия от самата река. Гениално. Значи всичко е свързано. Черната мъгла, сушата, всичко води към Озирис. 10 минути по-късно обстановката около тях най-сетне започна да се променя. Светлина в края на тунела, прошепна Рената. Кърт имаше чувството, че не е точно в края на тунела, но поне беше някаква спирка. Повече от 20 минути пътуваха в пълен мрак, единствената светлина идваше от мекото сияние на контролния панел и фаровете на количката пред тях. Те като че ли забавят, каза Джо. Нека не се приближаваме прекалено, отвърна Кърт. Ако спрат, не искам да ни чуят как набиваме спирачки. Джо забави количката. Тази пред тях продължи да намалява и после се плъзна в едно отклонение и напусна тунела. Джо спря на стотина метра от отклонението и тримата продължиха пеша. Когато стигнаха до отвора, Кърт надникна зад ъгъла. Онова, което видя, го изненада. Погледна назад към приятелите си. Е, прошепна Джо. Сами ли сме? Ако не броим двамата двуметрови с глави на чакали и копия в ръцете, каза Кърт. Анубис. Имаш предвид египетския бог? Да. Кърт се отдръпна, за да могат другите да огледат помещението, огромна пещера с стени от пясъчник, озарени от светлини повиещ се черен кабел. Египетско изкуство и иероглифи се виждаха по една от секциите, докато друга изглеждаше порутена. Две големи статуи стояха на входа към тунела в отсрещната стена. Къде сме? Попита Рената. По-скоро кога сме? Попита Джо. Започнахме в модерна водноелектрическа централа и се озовахме в древен Египет. Имам чувството, че сме се върнали с 4000 години назад. Тръбата и тунелът продължаваха в права линия на запад.
като си спомни сателитните снимки на електроцентралата на Озирис, Кърт осъзна, че на запад няма нищо, освен претъпканите улици, изпълнени с складове и офиси. По-нататък бяха жилищните сгради и малките къщи към пустинята, където може да не си много далеч от истината, каза той. За първи път ще ми е, отвърна Джо. Ако се съди по скоростта на количката и времето, което прекарахме в тунела, предполагам, че сме на 8, може би 10 км западно от реката. Обърна се към Рената. Мисля, че желанието ти ще се сбъдне. Какво желание? Да видиш пирамидите отблизо, каза той. По мои изчисления сме точно под тях. 48. Под пирамидите. Попита Рената. Или под платото Гиза, каза Кърт. На каква дълбочина? Не може да се каже, но изглежда през част от пътуването се спускахме, а Гиза е поне на 60 метра над нивото на реката. Може би сме на 150 метра дълбочина или повече. Значи всъщност няма да видим пирамидите, нали? Кърт огледа помещението. Освен тунела с релсите и тръбата, единственият изход беше проходът, пазен от двете статуи на Анубис. Не, ако не се изкачваме нагоре до края на пътуването. Изненадана съм, че няма никакви пазачи, каза Рената. Кърт отговори. Пазачите са на кулата и гледат отгоре. Ние вече сме в сърцето на крепостта им. Тунелът беше слабо осветен, озарен само от нисковатови кружки на всеки 70 крачки. На някои места проходът изглеждаше като естествена кухина, на други явно беше издълбан в скалата с примитивни инструменти и в определени участъци по-нататък беше копано с съвременни методи. След спускащия се участък тунелът се изравни и продължи направо. По стените имаше ниши, подобни на катакомбите в Рим. Вместо да съдържат човешки тела обаче, в тях имаше мумифицирани животни. Крокодили, котки, птици и жаби. Стотици жаби. Египтяните са мумифицирали всякакви създания, каза Джо. Крокодилите са най-големите сред тях. Откривани са в много гробници заради връзката им с Собек, един от египетските богове. Котки, защото те предпазвали от зли духове. Също и птици. Има огромна крипта в една тъмна пещера под пирамидите, вероятно точно над нас, наречена гробницата на птиците. Стотици мумифицирани птици. Няма човешки тела. Ами до жабите, каза Кърт, вглеждайки се в една полуразмотана жаба. Има ли жабешки бок или нещо такова? Джо свира мене. Доколкото знам, не. Продължиха да се движат и скоро стигнаха до входа на ярко осветена зала. Кърт се промъкна към него. Имаше чувството, че са на балкона на операта, на половината височина до тавана и встрани от сцената. В широката пещера отдолу можеше да се събере малък конгрес. Съвременни лампи осветяваха помещението, но всичко друго беше древно. Стените бяха гладки и покрити с иероглифи и стенописи. На една стена бе изобразен фараон, за когото се грижи Анубис, друга показваше зелен окош египетски бог, който вдига от мъртвите фараон. Трети панел изобразяваше мъже с крокодилски глави, които плуват в реката и ловят жаби или костенурки. Ти си нашият египтолог, каза Кърт на Джо. За какво е всичко това? Зеленокожият е същият, който видяхме на плочките в музея. Той е Озирис, богът на задгробния свят. Той решава кой да остане мъртъв и кой да се върне към живота. Освен това той кара зърното да покълва и после да заспива в земята в края на сезона. Озирис съживява мъртвите, каза Кърт. Колко подходящо. Тези мъже-крокодили са въплъщение на Собек, продължи Джо. Собек също е свързан с смъртта и възкресението, защото веднъж спаси Озирис, когато той бил предаден и нарязан на малки парчета. Кърт кимна и огледа останалото. В центъра на залата имаше дълга редица саркофази. В другия край видя малка версия на сфинкса, покрита с злато и с светещи сини очи от лапис лазули. Срещу него, почти точно под тях, имаше яма, пълна с вода и 4 големи крокодила. Единият изрева и се замята силно, когато друг крокодил се приближи към него. Някак мумифицираните ми харесват повече, каза Кърт. Определено бяха по-малки, отвърна Джо. Сякаш ямата под тях беше с няколко метра по-дълбока, явно за да държат крокодилите далеч от двамата мъже, които вървяха спокойно по край тях и влизаха в тунел в другия край на залата. Сигурен ли си, че не сме вътре в някоя от пирамидите? Попита Рената. Джо поклати глава. Бил съм 3 пъти в Гиза, каза той. Не помня това да влизаше в обиколката.
Невероятно е, каза Кърт. Чувал съм слухове за пещери и камери под пирамидите, но обикновено по предавания, които настояват, че извънземни са построили всичко. Как някой би могъл да построи подобно нещо? Попита Рената. Как са работили тук в тъмното? Джо клекна и докосна пода, взе парче пемза от земята. Като че ли голяма част от пещерата беше покрита с нея. Това е натриев карбонат, каза той. Египтяните са го наричали натрон. Това е изсушаващ агент, предназначен да спомогне процеса на мумифициране, но ако се смеси с определени масла, произвежда бездимен огън. Ето как са си осигурявали светлина, за да работят в гробниците и мините. Това място може да е и двете. Гробница и мина. Джо кимна. Странно обаче, добави той. Натронът обикновено се открива там, където е имало вода. Може да е била изпомпана, предположи Рената. Кърт се зачуди. Защо да го правиш в гробница? Така с един куршум удреш два зайка. Като направят гробницата тук, те могат да извлекат солта и натрона, после да вкарат мъртвия и да използват тези материали, за да го мумифицират на място. Представете си само, каза Рената. Изгубена гробница с повече злато и артефакти от тази на Тутанкамон и никой не знае за нея. Защото Озирис Интернешънъл са я открили първи, каза Кърт. Това място трябва да има нещо общо с черната мъгла. Може би са открили онова, което Диокампион и Вилньов са търсили тук. Това би обяснило много, рече Кърт. И когато са открили тайната и са разбрали, че наистина работи, са запечатали това място, прокопали са тунела и са се погрижили никой да не бъде видян да влиза или излиза. Отдолу долетя шум от малък двигател. Кърт се отдръпна в сенките, когато едно двуместно АТВ се появи от единия тунел. В него имаше две седалки, обезопасителна рамка и плоска платформа отзад. Двама мъже с черни униформи седяха отпред. Зад тях, на платформата, имаше двама пътници с лабораторни престилки. Всеки от тях се беше хванал с една ръка за рамката, а с другата придържаха малък охладител, сякаш се опитваха да го задържат неподвижно. АТВ-то прекоси пода, мина по край златния сфинкс и влезе в друг тунел. Ако тези типове не отиват на някое тайно подземно бейсболно игрище, бих казал, че това беше нещо фармацевтично, каза Кърт. И аз така мисля, обади се Рената. Кърт тък му щеше да тръгне след тях, когато чуха отекващи в погребалната камера гласове. Група мъже вървяха пред сфинкса, по край редицата каменни саркофази, към ямата с крокодилите. Спряха точно пред нея и скоро към тях се присъединиха още двама. Хасан, прошепна Кърт. Кой е този до него? Попита Джо. Имам чувството, че е Шакир, отговори Кърт. 49. Вие тримата имате шанс да възродите Либия, каза Шакир на гостите. Като какви? Като твои сатрапи? Попита един от тях. И после. Ще се кланяме пред теб. Искаш да ни управляваш, както някога англичаните управляваха Египет, така ли? А ти, Пиола, ти какво целиш? Нов опит за колониализъм? Чуйте ме, започна Пиола. Шакир ги накара да замълчат. Някой ще ви управлява, каза той на тримата мъже от Либия. За вас ще е по-добре да са други араби, а не американците или европейците. А няма ли да е по-добре да решаваме сами? Попита либиецът. Колко пъти трябва да ви обяснявам? Рече Шакир. Без вода ще умрете. Всички. Ако се наложи, ще позволя това да се случи и ще населя земята ви с египтяни. Тримата замълчаха. След миг двама от тях започнаха да разговарят. Какво правите? Попита водачът им. Не можем да спечелим тази битка, отвърнаха те. Ако ние не отстъпим, други ще го направят. А тогава ще изгубим цялата власт, не само част от нея. Аз бих ги послушал на твое място, намеси се Шакир. Те говорят разумно. Не, изрева водачът им. Аз отказвам. Обърна се яростно към Шакир, но той само насочи малка тръбичка към него и натисна бутон в края й. Една стрела излетя и удари упоритие либиец в гърдите. На лицето му се изписа изненада, а после стана безизразно. Той падна на колене. Двамата либийци с него бяха шокирани, но после вдигнаха ръце. Не искаха да участват в тази битка. Мъдро решение, рече Шакир. Ще ви изпратя обратно в страната ви, където ще чакате по-нататъшни заповеди. Когато правителството падне, Алберто ще избере кой да поеме юздите.
Вие ще окажете на този човек пълна подкрепа, колкото и лоши да са били досега отношенията ви с него. А после? Осмели се да попита единият. А после ще бъдете възнаградени, каза Шакир. Водата ще потече отново, дори по-силно отпреди, и ще сте доволни, че сте отстъпили. Те се спогледаха и после сведоха очи към водача си, който лежеше свит настрани. Ами той? Той не е мъртъв, настоя Шакир. Просто бе поразен от последното ми оръжие. Нова версия на черната мъгла, която причинява парализа. Тази форма не е така силна. Предизвиква будна кома. Някои лекари я наричат синдром на заключването. Той може да вижда и да чува, усеща всичко като другите, но не може да реагира, да отвърне или дори да извика. Шакир се наведе към повеления си противник и го перна по челото. Още си тук, нали? Това отминава ли? Накрая, да, каза Шакир. Но за него ще е твърде късно. Шакир штракна с пръсти и пазачите хукнаха към падналия мъж. Без никакво колебание те го награбиха и го прехвърлиха през каменната стена в ямата с крокодилите. Крокодилите реагираха веднага. Няколко от тях се втурнаха напред. Един захапа ръка, а друг крак. Като че ли щяха да го разкъсат, когато третият връхлетя, штракна с челюсти върху торса му, изтръгна го и отплува към по-дълбоката част на басейна. Държим ги гладни, ухили се Хасан. Останалите либийци гледаха ужасени. Крокодилите не вярват в милосърдието, каза Шакир. Нито пък аз. Сега елате с мен. Групата продължи, остави ямата с крокодилите зад себе си и се насочи към най-близкия тунел. Кърт, Джо и Рената гледаха касапницата отгоре. Вече нямаше никакво съмнение, че си имат работа с пълен социопат. Нека не свършваме като този тип, предложи Джо. Нямам желание да се превърна във вечеря, съгласи се Кърт. Хората в АТВ-то приличаха на медицински персонал. Сигурно тук има лаборатория. Трябва да я намерим. И тръгнаха в друга посока, рече Джо. Кърт вече беше станал. Да видим дали можем да ги открием, без да се забъркаме в неприятности. 50. Началникът на охраната на водноелектрическата централа Озирис остана до контролния пулт и наблюдаваше часовника. Образите на компютърния екран пред него примигнаха и се промениха с обичайната си монотонност и той едва потисна порива да затвори очи. Главен лот, вторичен лот, северен външен отсек, южен външен, после всички екрани от вътрешната камера. Нямаше по-отекчаваща работа на тоя свят от това да гледаш охранителни камери. Винаги беше едно и също. Докато тази мисъл минаваше през главата му, той внезапно се разбуди. Малка искра адреналин го удари из невиделица. Винаги едно и също. Тогава му просветна, че образите не би трябвало да са едни и същи. Трябваше да се появи техникът, поне на три от камерите, докато върви по пътеката до канала, за да смени изгорелия сензор. Грабна радиото и натисна бутона. Кац, тук е базата. Къде си? След малко закъснение Кац отговори. На пътеката, сменям сензора. По кой път стигна до там? Попита началникът. Как така? Просто ми кажи. По главния коридор към източното стълбище, каза Кац. По кой друг път? Така и не се бе появил на екрана. Върни се на стълбището, каза началникът. Бързо. Защо? Просто го направи. Началникът започна да барабани с пръсти. Внезапно се разбуди напълно, тялото му пулсираше от адреналин. Добре, на стълбището съм, извика техникът. Какво има? Началникът превключва екраните, докато не стигна до тази с стълбището. Дисплеят автоматично се раздели на 4, по една камера за всеки квадрант. Нищо не се бе променило. На кое ниво си? На третия етаж. Стоя точно тук. Не ме ли виждаш? Не, не го виждаше. Веднага разбра, че нещо съвсем не е наред, нещо повече от обикновен дефект. Не, не те виждам, каза той. Камерата повредена ли е? Не, отвърна Кац. Изглежда в добро състояние. Началникът събра 2 и 2. Камера на хидроканала дава дефект. Картината от вътрешните камери е застинала. Имаха пробив в сигурността. Имаха нарушител. Той натисна бутона на тихата аларма, която щеше да извести охраната, и включи радиото на всички канали. Цялата сграда да бъде заключена и претърсена, каза той. До сантиметър. Вероятен нарушител, или нарушители, не можем да разчитаме на камерите и автоматичните системи. Трябва да претърсвате всеки участък лично.
Далеч от охранителния център на водноелектрическата централа нарушителите бяха открили двуместното АТВ с рамката и изненадаха пазачите в черно, които седяха в него. Справиха се с тях с лекота и после ги завлякоха надолу по тунела, където откриха лабораторията. Една стъклена врата с гумени уплътнения беше отключена. Кърт я бутна. Джо и Рената бяха точно зад него. Двамата работници с лабораторни престилки вдигнаха изненадано поглед. «Не мърдайте», каза Джо с оръжие в ръка. Мъжът застина, но жената се хвърли към бутон на аларма или интерком. Рената я пресрещна и я повали в безсъзнание. «Изумително е колко често хората мърдат, след като им кажеш да не мърдат», каза Джо. Кърт се обърна към Рената. «Напомни ми да те взема с мен при следващото ми сбиване в бар». Срещу тях мъжът стоеше с вдигнати ръце и прилагаше на практика политиката за ненамеса. «Предполагам, че си учен», каза Кърт. «Биолог», отвърна мъжът. «Американец. Как се казваш?» «Брат Голнер». «Работиш за Озирис», каза Кърт. «В фармацевтичното им подразделение. Наеха ме да работя в лабораторията в Кайро. Имат лаборатория и в Александрия. Зия работи с мен». Той посочи припадналата жена. «Но специалните проекти се провеждат тук, нали?» каза Кърт. «Нямаме избор. Правим каквото ни кажат». «Те и нацистите били така», рече Кърт. «Предполагам, знаете защо сме тук и какво търсим». Голнер кимна бавно. «Разбира се. Ще ви покажа каквото искате». Биологът го поведе през лабораторията, която изглеждаше съвсем не на място в древния комплекс от тунели. Беше ярко осветена и пълна с модерно оборудване, включително центрофуги, инкубатори и микроскопи. Подът, стените и таванът бяха покрити с лъскава антисептична пластмаса, която улесняваше стерилизацията в случай на инцидент. По-навътре стигнаха до стъклена херметизирана преграда, която отделяше малка част от стаята от главната лаборатория. Голнер отиде до шлюза и вдигна ръце към клавиатурата. «Внимателно», каза Кърт, като се приближи зад него и заби пистолета в гърба му. «Освен ако не можеш да живееш без черен дроб». Биологът вдигна ръце отново. «Не искам да умра. Това те прави първият нефанатик, когато срещаме на това си пътуване». Застанал пред люка. Кърт се обърна към Джо и Рената. «Съблечете пазачите и облечете техните униформи. Имам чувството, че ще трябва бързо да се изнасяме от тук. По-добре да изглеждаме тукашни». Те кимнаха и завлякоха Зия и двамата мъже навътре в лабораторията. Кърт се обърна към биолога. «Сега бавно». Мъжът набра кода и люкът се отвори с леко свистене. Той мина през него и Кърт го последва. Кърт бе предположил, че ще видят хладилни лавици, осветени отзад и пълни малки стъкленици и епруветки, вероятно с символи за биологична опасност на тях. Вместо това минаха през втора врата и влязоха в друга голяма зала с обширен пръстен пот. Вътре беше ужасно горещо, много сухо и бе озарено от червени нагревателни лампи. Приличаше на повърхността на Марс. В главната контролна зала, далеч от лабораторията, Шакир, Хасан и Алберто Пиола стояха пред компютърни екрани, които покриваха цялата стена. Те показваха мрежата от свързани помпи, кладенци и тръби, които източваха вода от дълбокия водоносен хоризонт и я отвеждаха в Нил. На друга стена имаше схеми и диаграми, представящи друг проект, заради който хората на Шакир бяха направили карта на лабиринта от тунели около тях. «Изумен съм от това място», каза Пиола. «Докъде стигат тези тунели?» «Не сме сигурни», отвърна Шакир. «Продължават отвъд мястото, докъдето сме стигнали. Фараоните са копаели тук злато и сребро, а после сол и натрон. Има още стотици неизследвани тунели, да не споменаваме пукнатините и камерите в пещерната система». Пиола никога не беше стъпвал тук. Беше приел повечето от думите на Шакир на доверие и с помощта на огромни суми. «И всичко това е било наводнено, когато сте го открили?» «Подолните нива», отвърна Шакир. «Започнахме да изпомпваме водата и открихме древни стенописи, които показваха, че водата се е покачвала периодично. Ето как открихме водоносния хоризонт, тук е относително близо до повърхността, но на запад слиза по-дълбоко». Погледът на Пиола се изостри, когато минаха към бизнеса. «Значи водоносният хоризонт покрива цялата Сахара». «По-скоро Сахара го покрива», отвърна Шакир. «Но, да, чак до границата с Марокко». «Как можете да сте сигурни, че други народи няма да го открият и да черпят от него?»
да копаят по-дълбоко, отколкото досега. Земните пластове го правят труден за откриване, каза Шакир, макар че накрая ще го намерят. Той свира мене, сякаш това нямаше значение. До тогава ще ги контролирам, насочвам и управлявам цяла империя, простираща се от Червено море до Атлантика. Дори Марокко ще падне. Цяла Северна Африка ще е в ръцете ми и ти и твоите приятели ще получите достъп до всичко, на съответната цена, разбира се. Разбира се, ухили се Пиола. Неговите акции в няколко рододобивни и нефтени компании бяха скрити, но те щяха да станат много доходни, щом договорите започнаха да валят. И как изобщо открихте тази гробница? Попита той. Със сигурност археолозите търсят нещо подобно през последния век. Без съмнение, отвърна Шакир. Само дето за това място няма почти никакви писмени свидетелства. Научихме за него едва след като един археолог от дирекцията за антиките ни донесе няколко фрагмента папирус. Това ни накара да търсим взетото от французите и британците, но ключът се оказа на дъното на Абукир. Така разбрахме, че Ехнатон е изнесъл телата на старите фараони от гробниците и ми искал да ги премести някъде, където да бъдат озарявани от изгряващото слънце. И как жреците на Озирис решили, че това е оскверняване? Те изпреварили Ехнатон, откраднали саркофазите на 12 царе от погребалната камера и ги докарали тук, преди хората на фараона да ги хванат. И как открихте черната мъгла? Плочите от залива Абукир ни доведоха тук, обясни Шакир. Надписите, които открихме, ни отведоха до тайната на мъглата. На тях е описано как жреците на Озирис веднъж годишно плавали до пункт, за да взимат каквото им е необходимо за серума. Разбира се, ние го модифицирахме, но това ни показа как да го подобрим. А именно. Шакир се засмя. Радвай се, че не съм ти казал, Алберто, иначе и ти щеше да нахраниш крокодилите. Пиола вдигна ръка. Просто се надявам демонстрацията ти да е достатъчна, за да убеди приятелите ни, че съпротивата само ще доведе до смъртта им. Сигурен съм, отвърна уверено Шакир. Но въпросът е, какво става след това? Либия е непокорна. Ще е добре, ако накараш италианския парламент да гласува установяване на протекторат над страната, след като тя се разпадне. Една съвместна египетско-италианска операция ще ни позволи да въведем ред. Трябват ни повече гласове, рече Пиола. Не мога да ги убедя, без да предложа нещо. Трябва ми още една пратка от мъглата на мястото на онази, която унищожи Лампедуза. Ако можем да убедим още 10 министри, вотът ще се обърне на наша страна. Може дори да успеем да сформираме ново правителство, на което ще бъда премиер. Хасан се намеси. Приготвя се нова партида. Но няма да има полза, ако либийците откажат помощта ни. Макар и да изглежда, че се олюляват, те отказват да паднат от власт. Шакир кимна. Трябва да влошим нещата за тях. Можете ли? Попита Пиола. Разбрах, че основните източници на вода са прекъснати, но има по-малки станции, които още доставят. Освен това има голяма станция за обезсоляване на морска вода близо до Триполи, която работи на пълен капацитет. Ще трябва да изпратя някого да извади тази станция от строя, рече Шакир. Можем и да засилим източването на водата, която сега просто тече по тръбите, а не шурти силно. До 24 часа в Либия няма да има и чаша вода, камо ли достатъчно, за да могат да се съпротивляват. Това ще ги прекърши, съгласи се Пиола. Хасан каза. И ще ни даде извинение да действаме. Ще е по-добре, ако видят как наши войници носят вода на жадни семейства, отколкото да нахлуят с оръжия. Шакир кимна. Хиляди щяха да умрат. Може би десетки хиляди. Но крайният резултат щеше да е същият. Египет щеше да контролира Либия. Египетските агенти щяха да контролират Алжир и Тунис. А Шакир щеше да контролира всички тях. Значи се разбрахме, каза Пиола. В такъв случай ще тръгвам веднага за Италия. Преди да кажат още нещо, един стационарен телефон иззвъня. Хасан вдигна. Говори кратко и щом затвори, стана мрачен. Обадиха се от охраната на водноелектрическата централа, каза той. Имало е проникване. Търсят нарушител, но безуспешно. Но са открили, че една от нашите вагонетки липсва. Намерили са я в тунела, на 30 метра от входа на Анубис. Шакир стисна устни. Което означава, че не те имат нарушител. А ние?
Кърт навлезе в подобната на Марс зала, като усети вълните жега от сияещите червени лампи. Това е нашият инкубатор, каза Голнер. Инкубатор за какво? Огледа се, видя само изсъхнала почва и стотици малки издутини по нея в прецизна геометрична подредба. Какво расте тук? Нищо не расте, отвърна биологът. Спи. В хибернация. Покажи ми. Голнер поведе Кърт към един участък от залата, излезе от пътеката и клекна до една от малките издутини. Отстрани пръста с лопата и изкопа голяма колкото топка за софтбол буца пръст. Изчопли пръста от сферата и после започна да бели един слой от нея. Кърт почти очакваше да види вътре гърчещо се извънземно създание. Но щом горният слой бе махнат, той видя издута, полумумифицирана жаба. Това е африканска жаба, каза биологът. Видях стотици такива в катакомбите. Тази е жива. Просто спи. В хибернация е. Както казах. Кърт обмисли това. В по-студен климат някои животни изпадаха в хибернация през зимата, но в Африка хибернацията бе начин да преживеят сушата. В хибернация са, повтори той, защото сте ги заврели в пръста и сте увеличили температурата. Точно така. Твърде високата температура и липсата на влага кара жабите да изпаднат в режим на оцеляване. Заравят се в пръста и си отглеждат още един слой кожа, който изсъхва и ги запечатва като пашкол. Телата им заспиват, сърцата им буквално спират да бият и те стават като погребани, само ноздрите им остават чисти, за да могат да дишат. Кърт беше смаян. От тях ли идва черната мъгла? От спящи жаби? Опасявам се, че да. Как точно става? В отговор на сухите условия, обясни Голнер, жлезите в телата на жабите произвеждат коктейл от ензими, сложна смес от вещества, която отключва хибернация на клетъчно ниво. Само най-основните части от мозъка остават активни. Като човешкия мозък в състояние на кома. Да, каза биологът. Почти същото е. Значи ти и твоят екип извличате този коктейл от вещества от жабите и го модифицирате, за да има ефект върху човешкия организъм. Преработихме веществата така, че да засягат по-едри видове, отвърна Голнер. За нещастие това ограничава трайността му. Ако бъде замразен при температури под нулата, може да бъде съхраняван за неопределено време. Но на стайна температура ще стане инертен след 8 часа. Когато бъде пуснат във въздуха, ще се разсее до 2-3 часа и се разпада до по-прости органични съставки. Ето защо не откриха следа от него на Лампедуза, каза Кърт. Голнер кимна. Това е оръжие с много кратък живот, отбеляза Кърт. Не трябваше да е оръжие. Поне в началото. Беше за лечение. Начин да се спаси живот. Кърт не му повярва съвсем, но го остави да обясни. Как така? Лекарите използват медицински предизвиканата кома постоянно. За пациенти с травми, изгаряния и други, при много тежки наранявания. Това е начин да се позволи на тялото да се излекува. Но лекарствата са много опасни. Те увреждат черния дроб и бъбреците. Това лекарство щеше да е естествено и не така вредно. Той говореше, сякаш искрено вярваше в това и едновременно само опитваше да се убеди. Не ми се иска да го казвам, брат, но са ти пробутали пълни глупости. Знам, отвърна той. Трябваше да се досетя. Все питаха за методите на доставка. Може ли да се разтвори във вода? Може ли да бъде транспортирано по въздух? Няма медицинска причина да задават такива въпроси. Само оръжията се транспортират така. Тогава защо още работиш по това? Ами някои от другите задаваха въпроси и бързо изчезнаха. Кърт разбра. Видях как се отнася Шакир с тези, които му противоречат. И възнамерявам да сложа край на това. Няма да е толкова лесно, рече тъжно Голнер. Скоро целият процес ще бъде автоматизиран. Няма да имат нужда от мен. Сложи жабата отново в дупката й. Елате с мен. Минаха през друг люк и излязоха в типична изследователска лаборатория. Чиста, тъмна и тиха, изпълнена с хладилници и лабораторни маси, по които бавно се въртяха малки центрофуги. Брат Голнер провери първата, после втората. Новата партида още не е съвсем готова, каза той, като тръгна от първата центрофуга към един от хладилниците от неръждаема стомана. Отвори вратата и от нея излезе студена мъгла. Бръкна вътре, извади няколко епруветки, сложи ги в стиропорена кутия и добави охладителни пакети около тях. Имате около 8 часа, преди да се стоплят до критичната температура.
След това няма да има полза от тях. Как да ги използвам? Попита Кърт. Как така да ги използваш? За да съживим хората на Лампедуза. Онези, които са в кома заради Шакир. Голнер поклати глава. Не, рече той трескаво. Това не е антидотът. Това е черната мъгла. Трябва ми антидотът, обясни Кърт. Опитвам се да събудя хора, а не да ги приспивам. Те не го правят тук, отвърна Голнер. Не биха ни позволили. Иначе щяхме да знаем твърде много. Щяхме да сме заплаха. Друг начин, по който Шакир държеше хората си покорни извън равновесие, помисли си Кърт. Знаеш ли какъв е той? Голнер пак поклати глава. Може и да не знаеш, но вероятно се досещаш, каза Кърт. Трябва да е някаква форма на... Преди биологът да довърши изречението си, вратата зад тях се отвори широко. Червената светлина от подобния на Марс инкубатор се изля в помещението за съхранение. Кърт разбра, че едва ли са Рената или Джо. Той се хвърли веднага настрани, сграбчи Голнер със себе си и се опита да го спаси. Но закъсня с част от секундата. Изтътнаха няколко изстрела. Един куршум удря ръката на Кърт, два други се забиха в гърдите на биолога. Кърт издърпа Голнер зад една от масите с центрофугите. Той едва дишаше. Като че ли се опитваше да каже нещо. Кърт се наведе. Кожите. Сложи ги в херметически затворен контейнер. Вади ги на всеки 3 дни. Голнер се напрегна, сякаш нова вълна от болка го заля и после се отпусна безжизнено. Кърт Остин, прогърмя нечий глас от отворената врата. Кърт остана на пода, зад масата. Беше скрит, но тънките дървени шкафове на масата нямаше да спрат куршум. Очакваше да го застрелят всеки момент. Но не стана така. Може би мъжете не искаха да стрелят сред покритите с токсин маси. Това ме поставя в неизгодна позиция, извика Кърт. И в такава ще си останеш, отвърна гласът. Кърт надзърна зад ъгъла на масата. Забеляза 3 силуета до вратата. Предположи, че този в средата е Шакир, но на червеното сияние от инкубаторната зала зад тях тримата мъже приличаха на дявола и неговите слуги, дошли да съберат стари дългове.